Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим ти, че ни събра на следователна молитва и искам да се срещнеш с нас, да ни видиш, да ни помилваш, да ни утешиш, да ни насърчиш, да ни цариш и да ни спасиш. Това е Твоята воля и затова ние идваме при Тебе и Те молим и каквото сме съгрешили, прости ни греховете, очисти ни от всяка неправда, избави ни от всяка клетва, заклинание, от всяко магиосничество, от всяко проклятие. Молим Те, Господи, за нашите брати и сестри, които са болни. Молим Те за тези, които Ти и цари, да ги пазиш, да ги защищаваш, защото врагът не спи. Ние Те молим за Вили Стоянова, която имаше рак на панкреаса. Сега е добре, храни се. Има проблеми на левия крак, разширена вена и цари и разширената вена. И защити я, Господи, това, което Ти си извършил, да бъде за Твоя слава. Молим и Ти за Мария Иванова, също рак на панкреаса, която е изцерена, добре. Тя се завърна от чужбина, лекарите са установили това изцерение. Молим и Ти за Елена от Пловдив, след прегледа също от рак болна, се оказва, че е добре, здрава е. Молим и Ти за Мария от Кокорево, с операция рак на гениталите също е добре. Молим и Ти за Теменушка с тумор в главата. Нямам информация за нея, тя ще дойде може би. Молим и Ти за Калинка. Имаше рак на кръвта. Костният мозък не произвеждаше кръв, сега пък произвежда по-голямо количество кръв. Налага се да изтегля част от кръвта, но е добре, гледа майка си. Майка и Славка също беше по-добре. Сега от корещините нещо се не се храни. Молим и Ти за Мирослав, болен от рак на коста на десния крак. Все още има болки. Молим и Ти за Бойка, също е изцерена. Молим и Ти за Крум, който след операция в слабините, от тумор плодините, се получиха разсейки в белия, черния дроб и по лимфите. Но преди няколко дни лекуващата лекарка му е казала: изцерен си, ти си изцерен, трябва да започнеш работа. Молим и Ти за Димитър, който е с рак на дебелото черво, много по-добре, но има увеличаване, нещо проблеми с бъбреците и затова е включен на хемодиализа, макар че при такова положение обикновено ги включват на хемодиализа, но лекуващия лекар иска да избегне увреждане на бъбреците. Молим Те за Пиданка, оперирана от вътрешна херния. Благодарим Те за Трапенка, COVID-19, от диабет. Беше в много големо притеснение, половината бел дроб не работеше след молитвата, след изповедта. На другия ден вече е здрава. Полина и Димитър също минаха през COVID-19 и са много добре. Северина и предлагаха операция на гениталите, тя се отказа. Отказа се от химиотерапия, от всеки други лечения. И сега при прегледа се оказва, че е добре. Брат Георги възстановява след инсулта. Почти се възстанови напълно, само малко лявата ръка има за то до оформяне и церене. Ще се молим и за Георги Делев, 31 година, повишена левкоцити в кръвта. Лекарите не знаят откъде идва проблема. Това е надреха, ще се молим и за него после. Тук има
на Божидар приятели. Тази сестра има проблеми, има страхова невроза, явно има страх. Ще се молим и този страх да изчезне. Амин. Нема да се плашиш, Бог ни е дал, ни е дал дух на страх, а дух на сила, любов и себеовладение. Сега, честно, пред Бога се говори само истина. Кълнеш ли? Не. А очакваш ли, че някой може да те кълне? Може, възможно е. Участвал ли си във викане на духове на умрелите? Може и по, като по-млада да сте викали духове на умрели? Не. Не си спомниш? Не, не си спомниш. Защото те деца, още момичета са по тази част, специално. И сега, страха идва от окултни грехове. Нещо участвала си в баяне, ходила ли си на гледачка, на врачка? Да, да. Ходила? Да. А самата ти да си баяла нещо? Не. Да си научила нещо да баяш нещо? Не. Не. Еми, ще се молим и за тебе сега. Вярвай, че Господ ще го пропади това дух на страх. Не. Да си гледаш децата. А кръщавана ли си? Да. Кръстените? Да. Децата? Не. Да, да. А? Да. Кръстените и децата? Православната църква, е ли? Къде в коя църква? 50-та при брат Слава. При брат Павел? Слава и Снежа. Слава и Снежа. При пастор Слава и Снежа. Пламен. Славе. Славе. И Снежа. А той кръщава ли деца? Да, да. Кръщава? А, добре. Бог да ви благослови. Как се казвате вие? Мария. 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 Е, много Марии. Имаме вече. Ще се молим и за Мария. Нека се молим и за Мария сега. Отче святи и праведни, идваме с твоята рабиня Мария. Ти си умрял за нея, Исусе. Ти си страдал за нея. Ти си бил унижаван за нея. Но сега е измъчва дух на страх. Тя предполага, че е възможно да я кълнат или да й правят някаква магия. Но ако има наследствена обремененост, поради грехове на нейни родители и прародители до трети, четвърта рода, които може да са се занимавали с окултизъм, молиме те да я развърши, да я освободиш. Да й простиш греховете, да я поръсти с твоята кръв, да й простиш всеки грех, неправда и беззаконие, да я очистиш и да настане мир и радост в душата й. Дух на страх, в името на нашия Небесен Отец ти заповядваме да напуснеш духа, душата и тялото на Мария, да напуснеш дома й. И да отидеш там, където Бог ти е определил място. Амин. Да не се връщаш, нито да обреждаш друга душа. Амин. В името на Исус напусни дома й, напусни тялото й. Амин. Напусни ума й, напусни сърцето й. Амин. Вън от душата й. Амин. Вън от духа й. Амин. Господи, ти обикаляше Юдея и Галилея и освобождаваше насилваните от дявола. Ето тази жена Мария сега е насилвана от дявола, заплашвана, страхува се, притеснява се, измъчва я дух на страх. Молиме те, да я освободиш, да я развържиш, да я пуснеш на свобода, защото когато си еднато освободи, ще бъде наистина свободен. В името на Отца и Сина и Святия Дух ви заповядвам всички болестни, зли, нечисти духове. Напуснете духа, душата и тялото на Мария. Отивайте там, където Бог е определил място. Не се връщайте, не увреждайте друга душа. В името на Исус. Амин. Ако има някакво откровение. Значи за нея един сив вълк. И второто видение, един пожарникар развивал маркунчук макара.
Маркуч да гасене. Да, за гасене. Ще се угаси това пожар. Виждам в началото на молитвата едно момиченце с плитки. Аз вземам тук, но няма къде с плитки. Не виждам. Само че малко бежда такова. И след това виждам един пост ляв крак, може би на дете. И към края на молитвата пада се на този крак и изчезна. Това виждам. А кой крак е било това? Леве. Сивия вълк, сигурно е духа. Сивия вълк е духа на страх. Той е дух на страх. Да, той ще се махне, но има някаква наследствена обремененост. Още като момиченце нещо ти е правено и затова оттам има този проблем. Има ли си проблем с краката нещо? Да, като дете. Как? Единия ми крак е по-малък, единия е по-голям. По-къс и по-къс. По-къс? Да. А ходила ли си на... Ходили ли сте на гледачка да... Не, не. Не. Само в църквата сте се моли. Да. Ами, вярвай. Обаче трябва да се молиш, нали? Знаеш, щом си християнка, трябва да се молиш сутрин и вечер. Трябва да научиш символа на вярата. Символа на вярата. Вярвам в един Бог, Отец и така нататък. А може да дадете по един мирен договор. Нали има мирен договор? И този мирен договор ще си го прочетеш, става има записан. Сутрин ще си четеш мирния договор и вечер преди да легнеш. Но е добре да го научиш на износ. Лека по лека, като го четеш, ще го научиш. Много хора изповядат, че когато го четат с вяра и го изповядат, тия духове на страх вече се махат и ги няма. И вярвай, че Господ ще те освободи, да има мир в дома ви, да сте живи и здрави и Господ да ви пази. И се държте за Бога и се не бойте. Добре, ако искате може да останете, ние ще попееме и след това ще се молиме, но ако искате, може да си отивате както желаете. Нали? Както прецените. Добре, ние сега ще попеем малко. Не знам защо благодата своя на мене Бог е изявил. Защо с любов изпратил е Христа, но знам, кого съм повярвал и съм уверен, че той е силен да пази, що съм увръчил до последних славен ден. Не знам как вярата спаси. Yeah.
par труден или златни дни, ще имам то се то яви. Но Слава!
Orbane, prestane to na život, proti satana i plata i greka, i nisme vojnici šteki povejim, i verno za naši jako šte stoji. Послание на светия апостол Павел до Тимотей, 3 глава. Това знай, че последните дни ще настанат посилни времена, защото човеци ще бъдат самолюбци, сребролюбци, самохвалци, горделивци, хулители, къвородители, непокорни, неблагодарни, нечестиви, недружелюбни, непримирими, клеветници, невъздържани,
неукротими, недобролюбци, предатели, безочливи, надути, повече сластолюбиви, нежели боголюбиви, които наглед имат благочестие, но от силата му са се отрекли и от такива се отвръщай. Към тях принадлежат ония, които се промъкват в къщите и преластяват женорав, претоварани с грехове и обзети от различни походи. Женора, които всякога се учат и никога не могат да стигнат до познание на истина. И като Ян и Ямври се противеха на Моисей, така и тия се противят на истината, понеже са човеци с извратен ум, невежи във вярата, ала няма да успеят повече, защото безумието им ще открие пред всички, им ще се открие пред всички, както се откри безумието на уния. А ти си последва моето учение. Живот, намерение, вяра, моето великодушие, любов, търпение, моите гонения и страдания, що ме сполетяха в Антиохия, Икония, Листра, каквито горения претърпях и от всичко ме избави Господ. Па и всички, които искат да живеят благочестиво в Христа Исуса, ще бъдат гонени. А лукави човеци и измамници ще напредват в злото, като заблуждават и биват заблуждавани. Но ти пребъдвай в това, на което си научен и което ти е доверено, като знаеш от кого си научен. Пък ти и от детинство знаеш свещените писания, които могат да те направят мъдър за спасение чрез вярата в Христа Исуса. Всичкото писание е боговдъхновено и полезно за пука, изобличение, изправяне и назидание в правдата, за да бъде Божия човек съвършен и годен за всяко добро дело. Амин. Така, това е третата глава. Едва ли някой от вас не я знае, защото се говори за последното време, какви ще бъдат човеци. Знай, че в последно време ще настанат посилни времена. И ние сме в последно време и виждате, че се намираме в посилни времена. Вчера сутринта си събудих и чух глас явно от небето, който каза: всеки искрен християнин да се моли всеки ден, най-малко за 500 души. Идва нещо върху България. Сериозно. Ние имаме тук към 500, към 300 души, ама те са по 2-3 в семейство и може би са към 500, към 400. Напишете си вашите роднини. Напишете си братята и сестрите, които познават. Напишете си в този списък приятелите. Напишете си и враговете. И молете се, брати и сестри, защото идват тежки времена, ще дойдат неща, които ще бъдат по-тежки от тия, които са били до сега. А относно това, което говори апостола за човеците, какви са, ние ги виждаме, че те са точно такива. Те са точно такива. Оплакват ми се постоянно братя и сестри, които отиват на работа и също тех започва война, направо война. Една сестра ми се обади по телефона и ме попита за някакъв брат там нещо и ме попита: а той вярваш ли? И в купето
хората, които са били в купето, си и смяли, да, глупости, вярваш. Нито знаят за какво става дума. Значи вярва си човек за техни глупости. Но идва време, когато ще разберат дали е глупости. Ние се движиме между вярващи човеци и не сме наясно какво е в света. В света е това, което говори апостол Павел. Само че в протестантския превод е малко по-различно. Тук ги говори такива, нали? Защото човече ще бъдат самолюбиви в протестантския. Самолюбиви, сребролюбиви, самохвалци, горделиви, хулители. Но като ги четеме, тия да видим дали не сме ние между тях. Самолюбци. Обичаме себе си повече от всичко. Сега пяхме да бъде волята твоя. Ако това е волята воля, отказвам се от това, отказвам се от това, отказвам се. Но има едно момиче, незрящо, Мариана, често ми се обажда по телефона да си говориме. Нейната майка не иска да я види, доставила я, защото се е родила незряща. Баща и не иска да я види. Тя живее при болната си баба и ме помоли, ако има някой, доколкото знам, има Кирчо ли се казва, едно незрящо момче, и е затворена като затвор и казва, ако има някой човек, с който да се чуваме по телефона, да се чуваме, да поговориме, две думи да си кажем. Помните Стара Цветанка, тия две момичета беха тук на Ломско шосе в училището, казваха ни, някой да отиде да ги посети. Така и не отидохме да ги посетиме, но на едното момиче бабата се разболя от рак в село Ягодово. И отидахме, тя си изповяда по мирния договор. Бивша трактористка не можеше да прости на сестра си, защото сестра се занимава с магиосничество. Страшно е. Имаме от Червен бряг една сестра, която страда, защото майка й се занимава с магиосничество. Вика, какво мога да направя, не мога да заповядам на майка. Майка ми се занимава с магиосничество. Ние се молихме, вие знаете историята, нали? Тя стана, покая се накрая и прости, изговори, прощавам и много зло ми е сторила, но прощавам и заради Исус. Подобри се, стана, подобри се, но почина. И тогава нейната дъщеричка, която е незряща, я сънува, че тя се издига във въздуха и казва, я, мен ме при... приемат ме в небето. Това възможно ли е? В рая ме приемат. Това възможно ли е? Но там много хубави, красиви хора я посрещат. Едно изповядване, едно отричане от греховете, едно прощаване на противника и ето може човек да отиде в небето. Може да отиде в небето. И затова ви съветвам. Нямаме време. Не може да не имаме време. За всичко имаме време. Много празни приказки изговаряме. И нали знаете какво се казва в празните приказки? В многото говорене грехът е неизбежен. И вместо много да говориме, нека много да се молим. Нека много да се молим. Ние ще молим за тия хора, които сме ги написали тук. И вижте какво се случва. Сега това момче се обажда от Чехия, болен от рак. А, доколкото знам на тестиците, оперирали са го. След това разсейки в белия, черния дроб. Като чуят лекарите за черен дроб, разсейки и дигат рамене. В лимфите разсейки и сега се обадил на майка си. Лекарката ме прегледа и казва, изцерен си, изцерен си, Круме, трябва да отиваш на работа.
трябва да отидеш на работа. Панчо, какво става с Темирушка? Разбрахме, че е в военна болница, така ли? Да. Това от кашницата ли? Сега и черния трап е уреден. Малко, свалей каза това, че не те чува. Махни маската, че не те чува. В спешна токсикология е. Токсикология? Да. Това е най-напред алергология, после токсикология. Увреден е черния дроб и така да е лоши показатели дава. И още алергията, която е получила, все още продължава. С потъпнати сърбежи и такива неща. Три седмици вече. Благодаря ви, едно Бога за... Но, да. Надяваме се всичко. Токсикология е някакво отравяне, но това отравяне трябва да се лекува. А възможно ли това да е от лечението, от лекарство? Може, да. Възможно, от химиотерапия. И от химиотерапията, и от... Токсикология. А, и от лекарства, които още пък, които са били предписани от преди, още да отиде на лъчетерапия и на химиотерапия, след операция. И то лекарство е било, може да е, такова е мнението на лекуващата лекарка от алергологично определение, че и то е, може да е предизвикало алергията. Лекарството след операцията. Ами, ще се молим и за Темирушка, Господ да помогне това отраване да бъде очистено. Господ да ѝ помогне. И раковите клетки, Бог да ги унищожава. Добре, продължаваме. Дали не сме и ние от тях? Славолюбци, дали обичаме да ни хвалят? Сребролюбци, дали обичаме паричките? Дали се молиме за финансовия просперитет, който е на мода сега? Самохвалци, да се хвалим, че благодарение на нас, благодарение на ние, ако не бехме ние, нямаше да стане това и онова, ако не бехме ние, Бог щеше да се използва други човеки. Горделиви, хулители, хулиме ли? Покорили сме на родителите сега, такива като мене, родителите са преминали, но по-младите дали са покорили на родителите, защото от това покорство идва благословение. Идва дълъг живот. Идва дълъг живот. Очите и бащата и майката идват да ти е добре и да живееш дълго на земята. Но ние трябва да почитаме родителите, които са преминали. Които са си преминали от това. Пак да ги почитаме. Да говорим с уважение, да си спомняме, че те са ни родили, те са ни учили, грижили са за нас, помагали са за нас, помагали са ни, за да оцелееме. Това е угодно на Бога. Непримирими, не искат да се помиряват. Не, няма да ти проста. И тук клеветници. Лошо е, когато разнасяме клевети, неща, които не са верни. Това е страшно, защото ние сме свидетели как пострадаха някои хора, то много жестоко пострадаха. И аз искам да ви напомня какво стана с моята стринка, съм го казвал. На един 8 септември баща ми каза, взима и москвича и отиви и София, докара едини. И аз немах москвича, отиде в София да им докарам дини и до село нямаше дини. Наредил съм дините на децибала там, нали, на големия кантар. Хората викат, а да бе, махай тия дини, бе, само степлици зарвам. И в това време пристига стринка. Петре, искам да говоря с теб. Но викам, не може ви сега тия хора отзад. Утре е 9 септември. Не съм на работа. Идвам у вас и цял ден ще си говоря. Обаче сутринта баща ми казва,
нали, Москвица, отиваме на погребение. Кой е починал? Стрингът. Затова, когато ни потърсят хората, трябва веднага да зарезваме всичко и да се отзоваваме. И тази нощ аз сънувах сън, че Стринка ми е изправена пред един съд, съдята, една дълга маса, пред десетина старци, пред тия старци имаше една толкова голема дело, пише с толкови букви, дело, и разгледа живота на Стринка. И съдята я попита, тя е християнка, нейният брат е свещеник, православен, я попита, какво знаеш от Библията? Знам много неща на износ. Например, пета глава от Матея. И започва. Знаете, блаженството. Той изслуша и накрая каза. Спри. Достатъчно. А сега кажи, какво зло си сторил? И тя казва. Разпространих една клевета, че една жена изневерява на мъжа си. И той я попита, ти знаеш ли, че тя изневерява? Не, аз знаех, че тя не изневерява. А защо разпространи тая клевета? Ами нарочно. И тогава той се обърна към старците и каза, чухте ли? Чухте ли? И от народа, от публиката излезна един мъж, дойде при мен и каза, Петра, иди питай съдята, дали не може сега да се помолим за нея. Нали, това е въпрос, задават, нали, за умрелите може и да се молим. Може, може да се молим, Бог да им прости, ако нещо са съгрешили против мене, Господи, аз го прощавам, той е покойник, не му зачитам този грах, моля ти се, не му зачитай този грах, прости му. Но съдята се обърна много сериозно към мен и каза, не, тук е съд, да сте се молили до сега. Чувате ли? Какво казва сега Святия Дух? Напишете си 500 души и се молете за тях, защото утре ще бъде късно. И като каза тия думи, дрехите на Стринка ми паднаха и тя стана едно малко чужече. Чуче с голема глава, малко дете и съдята каза, изхвърлете. Една клевета разнесох, една клевета, че една жена изневерява на мъжа си. Знаеш ли, че тя не? Аз знаех, че тя не изневерява. И затова, идейте говори неща, които не сте видяли. Ама така казват за еди кой си. Ама те казват, ама ти видяли го, не съм, не го разнася. Не го разнася. Вие знаете какво стана с една сестра, която отиде на Бачо Киро, става пред църквата и казва, Петър Велев ми взема нотариалния акт на къща, на фокционера. Викаме пастир Вирчев, абе върни нотариалния акт на Симеонка. Никакъв нотариален акт не съм взимал. Абе, айде, моля ти се върни нотариалния акт. Ма какво ще ми вземали, бе, Викторе? Не съм взимал никакъв натурален. Какво е това? Какво е? Знаете ли какво стана с нея? След два дена се разболя и падна на количка, докараха при нас. Молихме се ние, обаче аз казах, беше докара я приятеля, не дъщеря й, защото тя дойде на водина и да се кара с мен и с Димчо и не знам какво го нарече там, ще го даде на съд и не знам какво си. Както и да е. И сега като ви казваме, внимавайте какво говорите, и аз му казвам, закара я на Бачо Киро, да стане пред църквата и да каже, Петър Велев не ми е вземал никакъв натурален акт, това е лъжа, аз излъгах и Бог ще и цери. Ама не, не, вие да се помолите, ама и да се помолим, няма да има резултат, бе човек. Ами ще я докараме тогава на
Сточна гара. Ми докарайте и не на Сточна гара, където искате карате. Да отиде и да каже, излагах. Какво е клеветата? Лъжа. Клеветата е лъжа. А кой е баща на лъжата? Дявола. И той, който клевети братята, как се казва? И дявола, който ни клевети постоянно пред Бога. Дали, той е такъв, он е и такъв. Не си видал, не го разказвай, не го разнасяй. Защото вижте какъв е резултатът. Страшен, страшен е резултат. И вижте по-натам, неукротими, невъздържани, недобролюбци, не обичат доброто. Човеците не обичат доброто. Обичат злото. Предатели. И сега знаеме, че какво казва Исус в последно време, какво ще стане. Едни други ще се предадат и едни други ще се намразат. И точно това става в момента в България. Едни други се предадоха и после Държавна сигурност разкри тия информаторите и църквите ги намразиха. А то задачата не е толкова колко Короджиев пише за един негов там биле във болницата, който е хитрувал един войник и правил е така, че си вдига температурата, вдига си кръвното до 200, е така, вика без да е болен, а как може бе? И направи, вика, професори, доктори там ги направи във бойната болница да се чуят какво става. Обаче те нещо решиха, че той прави нещо. И затова решиха да му мерят температурата и кръвното нощно време, кога спи. Обаче влиза, вика една сестра, тихо-тихо и аз го ритнах, за да се събуди. И той е буден и не могат да го хванат и нощно време. И той пита за, нали сега, виновен ли съм аз, че го скрих този човек. Но един ден успяват една нощ, когато спи, мерят му кръвното нормално, мерят му температурата нормално. И лекарите идват, няколко професори казват, абе чудо стана, бе, оправи се момчето, оздравяваме. Обаче за нула време, докато той, те се разправяха, той си дигна, вика, кръвното на 220. Е, как го е дигнал, не знам. Той си знае. Обаче на мене не ми казва. Не ми казва тайната. Откъде я е научил? И накрая на кращата го освободиха от военна служба. И аз вика съм съучастник в тая, нали, тая лъжа фактически, но пак да го предам, пак чувствам още по-голем грах, ако го предам. Това нещо аз съм го виждал в едно предаване на Слави Трифонов. Аз не го гледам него, ама Бог е допуснал тогава да го погледна. Един свещеник беше пред него и казва, мога да си дигна кръвното, мога да го сваля. И идва един лекар, мери го там кръвното нормално, 120 на 80. И след 15 минути може ли пак да го премериш? 180 на 100. Какво прави? Не знае, има някаква тайна. Мисълта ни е, ако ние знаем дори нещо, което не е честно, не е редно, този слабия човек да го предадеме на силния, за да почне да го мъча и да го тормози. Не е редно да го предадеме. За съжаление, за съжаление, много хора са били предавани в България. Водени са специални там статистики, но в крайна сметка е добре тия, които са го правили, да се покарат, защото е опасно. Ето пише тук предатели. Но пък ние, които сме били предавани, трябва от сърце да простиме на тия, дето са ни предавали, защото в крайна сметка нищо не са успяли да направят.
Нали, не са успяли нищо да направят с техните предателства. Е, някои хора пак са пострадали. Някои са отишли и в затвора, като Димитър Количев, брат му Христо Количев. Били са изпратени в затвора, били са мъчени, някои са били убити. Те обаче ще получат награди в небето. Техните награди няма да си загубят. Няма да си загубят. Така че това, което човечеството направи зло на други християни, фактически са им направили добро, защото те ще получат по-големи награди и по-добро възкресение. Но какво може ние да направим от тия хора, които са го правили? Много пъти съм ви казал за един брат, който ме викаше от техна гости да си говорим, оказа се, че аз го усетих веднага. Хванах го, че ми вика да ме разпитва и после ме предава, защото те се разкриха, тия, които, на които ме е предавал, но се разболя от рак. Разболя се от рак. И когато донесе машинката, с която ме е послушвал, слагал я под масата, Бог го изцери от рак. Покая се и го изцери. И аз сега пак го читам за мой брат, неговата майка беше християнка. Оплашил се, друг се заради сребролюбие или по друг начин се е полакомил. Но ние трябва да прощаваме на тия човеци и да знаеме, че човеците в последно време са такива. И да не изискваме от хората да бъдат добри, любезни, учтиви, внимателни, любобилни, обичащи правдата, обичащи истината. Дали, аз познавам някои хора, които не беха вярващи, но те беха болезнени по въпроса за истината. Най-малката лъжа я хващаха в хората и държеха на истината. И аз вярвам, че тия хора, рано или късно такива хора, Бог ги привлича към себе си и ги благославя, когато не се съгласяват с лъжите и с лъжата. И така всичките изброени тия човеци, някой от тях повече сластолюбиви, нежели боголюбиви, имат вид на благочестие, но са отречени от силата му. Отречени са от силата му и тук е изпитанието. С големи претенции са... Некой беше попитал брат Димитър Количев, защо пастирите не изгонват демони и бесове? Ами, защото ги е страх. А защо ги е страх? Ами, защото може да ги нападнат тех. А защо ще ги нападнат тех? Защо ще ги нападнат? Защото имат вид на благочестиви, но са отречени от силата. Отречени от силата. Отиваме с брат Томи Караколев в Шумен и един брат пастир ни казва: брат Петре, събрахме се около Иван Томасян. Пастирите от евангелските църкви викаме, той е като гадариница. Наистина той, жена му казва, че демона го гони по лозята и вечер време се връща целия в кал, наранен, отраскан, пада по камъните. Заградихме го и почнахме. Сатана, в името на Господ Исус Христос, напусни духа, душата и тялото на Иван. Вика, духа отговори. Казва, добре, ще напусна. Само, че ще влезна във вас. И вика, вие какво направихте? И ви оплашихме се. Оплашихме се и не продължихме. Ама излагал вие, бе, брате. Ама излагал ви е дявол, как ще влезе в вас, вие сте Божи служители, бе. Излагал ви. Ще влезна във вас. Какво означава? Еми, силата я няма. Имаме вид на благочестие. И тук, кои са тия, които имат вид на благочестие, но са отречени от силата? Ами ние, които се промъкват по къщите и прелъстяват женоря, претоварени с грехове,
и обзети от различни походи. Женора, които всякога се учат и никога не могат да стигнат до познание на истина. И както Ян и Яврии се противеха на Мойсей, така и тия се противат на истината, понеже са човеци с извратено невежи във вярата. Невежи във вярата. Ще се срещнете с такива невежи във вярата, които ще искат да се препират. Хора, които са водени от препирани в дух, да ходят да се препират. Дали това е така, дали е иначе. Има Слово Божие и там пише как е. Словото Божие е еталона, от който ние трябва да кажем как е. Ама нашата католическа църква така е приела. Ама нашата пеницатна църква е приела иначе. Не може да приема иначе. Трябва да приеме така, както е в Библията, както е в Словото Божие. Това са тия, които винаги се учат и не идват познание на истината, както Ян и Яври. Библията няма информация за Ян и Яври, но има предание в еврейската литература, че Ян и Яври са били има двамата магьосници, които се противеха на Мойсей. Когато той хвърли тоягата и тя станала змия, те хвърлиха техните тояги и те станаха също на зми. Но, помните, тояга, змията на Мойсей изяде техните змии и те се противеха. Така и сега има хора, които се противат на благовестието. Не годуват, не искат да се проповядат. Говорят, че това са глупости. Обикновено атеисти, неверващи, това са глупости. Като затвориш очи, ще видиш да и са глупости. Но тогава, със съжаление, ще бъде късно. И тие, които се противат, няма да успеят. Не знам дали знаете, но имало е, мисля, че Григорий, какъв беше? Григорий. Зависи текста. Да, забрал си го. Ти ми му подари книга. А, Климов? Климов. Григорий Климов. Той е биш полковник от КГБ. От НКВД. Имало е специален декрет до НКВД и до КГБ. Всички активни християни от всички вероизповедания, баптисти, методисти, пентекости, православни, дори всички диригенти на хорове, да се направят списъци и когато му дойде времето, при даден сигнал да бъдат изтребени до един. И времето е било около 37 година. Сталин има едно изказване, че 1939 година няма да има нито един християнин в Съветския съюз. Но времето се размина и сега, ако отидете в бившия Съветски съюз, ще видите, че има повече християни, отколкото в България. Защото хората са минали през тежки изпитания. От 30 години си били в затворите. Ужинците там. По 20, по 30, по 10. Тия хора. Така че Словото Божие не се връзва. И кой е вярно? Това, което Исус каза. Портите адови няма да наделят на църква. И понеже една жена каза там, буди нервила, ще разруша тая църква, Димчо каза, той Сталин не е можел да я разреши, да ти ще я разреши, да тя ще я разреши. Нали? Не може да се разруши църква. Не може, защото е жив организъм. Тя не може да бъде разрушена. Но има такива човеци, които се противат, които искат да разрушат, но не имат да успеят. Както Ян и Ямбри не успяха да спрат Мойсей и Арон, така и тия няма да спрат благовестието. Няма да успеят. Защото техното безумие ще се открие пред всички, както се откри безумието и на уния. А ти, Елиас, или ти, брате, сме последвали
Това учение на апостол Павел, на Евангелието, на този живот, на тия намерения, на вяра, на великодушие, на любов и търпение. Тук трябва да си кажем, че не сме много великодушни. Какво значи великодушие? Да прощаваме греховете на другите. Да не зачитаме греховете. Да не ровиме, да търсиме греховете на другите. А да бъдем великодушни. Да прощаваме. Да прощаваме. Това значи великодушие. Да бъдем великодушни. Али, случвало ми се, някой говори, една сестра скоро беше преди, говори там за една друга сестра, вика, сестро ме, бъди великодушна. Как ме, какво значи великодушна? Ма прости ме. Ма прости ме, ние сме учени да прощаваме. Ма как да е? Ми те така казваш, прощавам и продължаваш напред. Прощавам и продължаваш. Това великодушие ни липса, трябва да си признаем, нали? Да бъдем великодушни, когато много ни хулят, когато ни безчестят, когато лъжат против нас, когато ни предават. Нали, тук беше казал Румен, майор Николов на младежите от Младежанската църква, абе срещу това Петър Велев има много доброти, ама си противоречат едни на други. Един пише едно, а друг пише точно обратното и аз не мога да разбера кое е истина. Кое е истината? Ами нека си пишат, това си е техна работа. Какво аз да правя? А каква е задачата? Аз да ги намраза тия хора. Ма нема да ги мраза. Те могат да пишат против мене. Ако пишат и аз не се разсърда и проста, ще получа награда. Ако ви клеветят заради Христово име, какво трябва да правим? А да се радваме, бе, брате. Да се радваме. Защото от техна страна се кули Божието им, но от нас се прославя. Ние прославяме Бога, пак те да пишат каквото си искат. Те си отговарят съдния. Но е страшно. Страшно е, защото аз чух, от небето чух този глас. Наказанието за предателство е смърт. Наказанието за предателство е смърт. И аз казвам, Господи, ами тия, които са били предатели, а са били служители, пастири, свещеници, владици, патриарси, те са били твои служители. Нема ли да се смириш за тях? Нема ли да ги спасиш? Ако не се покаят искрено, няма да бъдат спасени. Но те са служили. Да, те са служили и за това, че са служили, са получавали заплати. А други са получили пенсии. Така че никой не е ощетен. Никой не е ощетен. Но ние, които са предавали, трябва да се покаят. Защото ако не се покаят, наказанието за предателство е смърт. Макар, че има такива учения, където казва дори Юда Искариотски и той ще бъде спасен, понеже Бог е любов. Последвал си моята любов, моето търпение, колко пъти апостол Павел е бил в гонения, в Листра, в Антиохия, в Филипи, в затвора и така нататък. И всичко това той изтърпя. Икония, Листра. И тук едно нещо, което вярвам, че всички християни го знаят. Всички, няма изключение. Всички, които желаят да живеят благочестиво в Христа Исуса, ще бъдат какво? Хвалени. Горени, брат. Горени ще бъдат. Няма да бъдат хвалени. Защото самия този живот в Христа Исуса изобличава другите. Самия им живот, това, което ви казах за тая сестра, пътува във влака, глупости, като каза, нали само, той е вярваш. Глупости, веднага реакция. Защо? Може да сте във
такава компания, където не ви познават, но духа на Антихриста ви познава. Един ден отива в столовата, сядам на една маса и след мен идва един мой колега Цветан. Бай Петре, мога ли да седна на твоята маса? Викам му, масата не е моя, тя е на столовата. Казай където искаш. Как си, бай Петре? Благодаря на Бога, добре съм. Какво? На Бог? Зема си, вече си наслагал чиниите по масата, нареди ги отново в тавата, няма Бог, няма Бог, и отива на другия край на столовата. Какво ти направи, бе, Цветане? Нещо направих ли? Защо така реагира? Защото в тех и духа на Антихриста, брати. Не се очудвайте. Не се очудвайте. Така ще реагира. Така ще реагира. Освен това ще бъдат гонени. Полковник Владимиров му казва, всички, които говорят истината и живеят в Христа Исуса, ще бъдат гонени. Той вика, коя истина? Вика, има само една истина. Има една единствена. Не, вика, има много истина. Има християнска истина, има мохамеданска истина, има партийна истина и комунистическа истина. Истината, викаме, само една, не има сто истини. Другите са завуалирани лъжи. Има една истина и другото е завуалирани лъжи. Слушам по радиото. Сутринта имаше благовестие по радио София. Кала, нали помните, Христовод? Отдавна беше. И мен ме каниха два пъти там, това благовестие. Веднага след благовестието има предаване за децата. И почва предаване за децата и водещата каза, дечица, истината и лъжата са като две сестри. Много често истината преминава и се представя като лъжа, и много пъти лъжата се представя за истина. Така ли е? Лъжа е, бе, брати и сестри. Тая водеща лъже децата. Апостол Йоан казва, никоя лъжа не е произлезнала от истина. Никоя! Никоя лъжа не е произлезнала от истина. А това е учение на тия източни религии, Ин и Ян. Че лъжата и истината се преливат. Ин и Ян се преливат. Не се преливат. Истината си истина, лъжата си лъжа. Не се преливат. И така, не се очудвайте, че може да ви гонат заради вашето убеждение. Ами, гонат ви, защото желаете да живеете благочестиво. Почнете като тех да тичате при техните сборища и те казва се чудят, че не приткате заедно с тях в крайния разврат. Не приткате заедно с тях. Миналия път ви казах за един мой, на мой първи братовчет, правнук. Пълен отличник. Няма една петица. Пълен отличник. И попада в една компания на момчета, момичета 11-ти клас, почват да пушат цигари, почват да пият, почват да пушат там хибеха наркотици. И по едно време тия наркобосовете и дилерите му казват, че той трябва да почне да продава наркотици. И той обаче отказва. Прибиват го от бой и това момче сега има проблеми и не е добре. Затова казвам, внимавайте с какви хора си събирате, какви хора дружите. Внимавайте с какви хора дружите. Родители, поканете. Али аз съм ви казвал този пример. Моя баща, като дойдеш и Петровден или рожден ден, покани си приятелите. Показвам приятелите. Той ги посреща, радва им се. И насипа в чашите, кой какво иска, е. Той е водка, той е уиски, той е вино, той е кой каквото иска. Хана здраве, хана здраве, хана здраве и някои се напият от приятели. И след това баща ви вика,
Сине, ако искаш да нямаш проблеми в живота, съветвам те, Иван Богдан Стоян си ги избери за приятели. От другите бягат. И беше прав. Аз видях какво стана с живота на тия мои съученици и приятели. Провалиха се, пропадна. Той ги е видял. Затова поканете приятелите на сина ви, на дъщеря ви. Поканете ги у дома, да ги видите какво представлява. Да ги видите. И давайте акъл на децата си. Ама не, ние всички трябва да обичаме всички. Не може всички да обичаме. И да искаме, не може да ги обичаме. Ние може да се молим за всички. За всички човеки. И за тия, и за тия, и за тия. Но, пише там в Яков ли беше. Ако некой е върнал, някой от заблудилия му път ще покрие много грехове. Но, какво да прави? Апостол Петър го пише, ако не се лъжа, да внимава така, че да не го завличат и него. Да внимава, да не се презапасява на себе си. А какво ще стане в последно време? А лукави човеци и измамници ще напредват в злото, като заблуждават и биват заблуждавани. Това става в последно време. Напредват в злото. Хората напредват в злото. Заблуждават хората и самите те биват заблуждавани. И сами себе си заблуждават. Но ти пребъдвай в това, на което си научен и което ти е поверено, като знаеш от кого си научен. Пък ти от детинство знаеш свещените писания, които могат да те направят мъдър за спасение чрез вярата в Христа Исуса. Какво да правим? Да четем Божието Слово. Не само да го четем, но да го учим. Да го учим. Един път така беше малко настроен Владимиров и казва: абе вие ходите там, пеете, слушате, четете, ама не ви изпитват. А ти знаеш ли, че нас в милицията ние четеме Библията и ни изпитват ли? Изпитват ли ние да знаеме Библията, за да се бориме срещу вас? Колко е важно да знаеме цитати от Библията на Исус. Или поне да ги знаеме като преразказ, за да може да благовествам. Да може да благовествам. Една сестра много се зарадва, като ми се обади, че тя е прочела за изцелението на болни от 30 години, 38 години, при капалната витезда и ми го преразказа. Преразказа ми го и казвам: ето, това нещо можеш, като срещнеш такъв болен човек, можеш да го преразкажеш на болния, да му дадеш за пример. Но за да го дадем за пример, ние трябва да го знаем. Какво се е случило? Какво се е случило с този човек? Чакаше да се раздвижи водата, но други го изпреварваха и докато той стигне, другите оздравяваха, а той си лежеше там. Другите не изпреварват. Знаете ли каква мъдрост има това, другите ни изпреварват? Ако останете последни, Исус ще дойде при вас. Исус ще дойде при вас и ще ти каже: искаш ли да оздравеш? Нямам си човек. Нямам пари. Не мога да ми направят операция. А ти искаш ли да оздравеш? Искам, Господи. Стани и ходи. Стани и ходи. Когато пътувахме от Чили за обратно за България, аз пътувах сам и попитах там нашите българите, като пристигна в Париж, как ще намеря изхода за София. И излизаш в Париж, отиваш в Париж и гледаш на изходите.
На другите изходи хората са наредили двама по двама. А на един изход, само на един изход, има един куп от народ, вика, събраница, и всеки бута купара си напред да мине първо. А викам, по това ще познаеш, вика, че е самолета за София. Викам, абе, аз се оправя, викам, все пак има табели там, нали, за София, за един проси, има екрани, има монитори, ще се оправя. Но обаче, като отидахме там на летището, точно така. Тук се наредили за Люксембург, тук за Мадрид, тук за Рим. По два, по три ми хората си върт. На едно време место има един куп от народ. И пише за София. И всеки бута куфара напред. И аз останах последен. Обаче, като излизат напред, се качват в едно рейше, което хората се качват отзад и само отворени. Тия, които са излезнали първи, трябва да отидат напред при шофьора. И тия, които останаха последни, останаха накрая. И той се завъртя към там стълбата на самолета и тия, които бяха последни, останахме първи. И така влезнахме. Тия, които искаха да отидат първи, станаха последни. И какво става обаче? Се накачахме в самолета, а той пък немски самолет за София, но немски самолет. Те са по дисциплината. Имало е на всеки билет номер, къде да седнеш. И почнаха да ни дигат. Ти не си за тук, водата е, ти си тука, ти тука, ти тука, половин час. Се разправяхме българи. Това е 69-та година. Знаете ли какви българи пътуваха тогава? От елита на България. Специално. Елита на България. Обаче първи да бъдат, а пред бутат се да бъдат първи. А Исус казва, мнозина от първите ще станат последни. Мнозина от последните ще станат първи. Затова и ние да бъдем от тия, които не се бутаме напред, а да даваме път на други. Заповядай, мини, иди напред. И така свещеното писание може да ни научи да бъдем мъдри. За какво? За спасение на душите. Това единствено е важно за този живот. Единственото нещо, което е важно за нас в този живот, да спасим душите. Другото няма никакво значение. Дали ще станеш премиер, дали цар, дали президент, това няма абсолютно никакво значение. Ако си събудиш в ада, какво те ползва? Какво те ползва? Това не значи, че трябва да не се стремиме, нали, да учиме. Но вие знаете какво казваха родителите на селските момчета. Учи се, учи се, сине, за да не работиш. Учи се, за да не работиш. И затова не се увличайте по тая телевизия, не ги слушайте, те се карат един друг, клеветат се един друг, ето ги клеветите. Клеветници, клеветат се, той е такъв, оля па и накъв. И без да се усетиме ние, знаете ли колко ми е добре напоследък, миналите 3-4 дена съм населил никаква телевизия. Никаква. Имам. Ама се заплесна там по двора, на ландовина. И не гледам телевизора и съм си мирен. Е, не ви казвам, вижте как се движат събитията, какво става, накъде отиват нещата. Па и всичкото писание е Бог вдъхновено и полезно за поука, изобличение, изправяне, назидание в правда. За да бъде Божия човек съвършен и годен за всяко добро дело. Божият човек трябва да бъде годен за добро дело. Кой ще го направи годен? Писанията. Писанията ще го научат как да стане добър за всяко добро дело. Не казваме, че има атеисти, които също са добри. Не може да кажем, че само християните сме добри. Аз познавам такива човеци, които бяха комунисти и бяха добри.
добри и честни хора. Обаче, знаете ли, защо бяха добри и честни? Защото техните родители бяха вярващи. Техните родители. За един такъв генерал, понеже ми е роднина, не че ми е роднина, че за това е добър, но всеки Божи празник, всяка неделя, неговата майка минаваше покрай моя прозорец с една китчица и с една две такива свещички. Бабо Радо, къде си тръгнал? На църква. Защо всеки ден ходиш на църква? Защото сина ми вика фарчи на корен, качил се на корен, на дърво без корен, фарчи зобницата и ако Господ не го пази, страшно е. И тая баба е в църквата и се моли за своя син и нейния син става съвсем друг човек. Друг генерал, прати ме да се моля за майка му, болна от рак на черето имаше тук. И каза на шофьорът, кази на жена ми, на баща ми, каквото каже той човек, всичко точно да изпълна. И аз отивам и им казвам, трябва да сключим мирен договор с Небесното царство, да се помирим с Бога. А баща му вика, да коленичим ли? А вика, по-добре е да коленичим ли. И всички на коленичиха, молихме се за майка му, тя стана от леглото, отиде в градината, направи един букет лалета и зимбил, даде ми и каза, дай ги на генерала и му кажи, че аз съм ги набрал от градината. Той, как бе, тя не можеше да ходи, аз я носих на ръце, бе. Вика, я ноша на ръце, ама баща ти каза да коленичи ми. Той вика, ама той коленичи ли? Викам, коленичи. А той е толкова кораб, бе, как е коленичил? Бе, коленичил, бе, и ти и всички ще коленичите, бе. Абе, всички ще коленичите, бе, хора. И баща му много добре направи, че коленичи. Ти съпругата му бока и цари рак на челето. Ще коленичиме, всички ще коленичиме. Всеко коляно ще се поклони. Ще се поклони. И го питам. Викам, вие сте безстрашни хора, лиците, а той вика. А, тук в авиацията безстрашни не приема. Защо? Ще те ще изтрепат хората, вика, са безстрашни. Те, ако са безстрашни, ще направят катастрофи, вика, ще изтръпват хората. Те трябва да имат страх, че трябва да пазят хората. Трябва себе си да пазят и другите да пазят. И другите да ги пазят. А вика, има ли вярващи лице? Това са негови думи. 70% от леците вярват в Бога. Това е моя информация. 70% от леците вярват. Аз се замислих, дали пък 70% вярват. И на един генерал сина му се разболява от левкемия. 12 годишен син. И с брат Димитър Куличев отидахме в един блок, живееше на Точна гара. Отидахме, баща му генерал от авиацията и го питам, вярвате ли в Бога? Когато в ДОСО-то се качих на самолет, се помолих, Господи, помогни ми да излета, да лета и да кацна жив и здрав на земята. Сега съм генерал. Кача ли се в самолета, се моля. Господи, помогни ми да излета, да лета и да кацна жив и здрав на земята. Защо ви казвам това? А това е по време на комунизма. Това човек не може да не е бил комунист по време на комунизма и да стане генерал. Защото не знаем какво е в главата и сърцето на човек. Ние не знаем какво е в сърцето на човек. За съжаление, неговото момче не беше изцелено. Ами, майката се оказа, че тя пак не вярва. Тя не вярва. Ето, виждате ли, има бащи, които вярват, има майки, които не вярват, има и обратно. А когато двамата вярват, е това е чудесно. И така, държте се за свещеното писание. Учете, брати и сестри, стихове от Библията. Не дейте да мислите, че сте много напреднали и много знаете. Много знаете. Учете ги, това е живот.
в Словото Божие има дух и живот. Там има дух и живот. И ако Словото ви препадва във вас и вие препадвате в Словото ви, каквото и да поискате, ще получите. Ето как можем да бъдем изпълнени с силата на Божието Слово. Като то живее в нас и ние живеем в него. Ама това, което сме научили да постъпваме според Словото, а не да постъпваме обратно на Словото Божие, а да го знаем и да го цитираме. Защото и такива има, които може да го цитират, но не го живеят. То няма да ги ползва. Това е третата глава. Ако имате въпроси, ако някой стих ви е направил някакво впечатление, че или е труден за разбиране, кои са тия, които цял живот се учат или идват до познанието на истината? Има такива хора, знаете, че апостолът пак казва писанието на друго место, към коринтяните, до сега трябваше да станете учители, а аз трябва да ви храна с млеко. Защо? Защото казвате, ние сме Аполосови, па ние сме Павлови, па ние сме Тихови. А какво е това? Какво е това? Себелюби. Ние сме. Кои сме ние? Кои сме ние? Грешници. Ние сме грешници. Това сме ние. Ама он е голем грешник. И он е голем грешник и аз съм пък друг грешник. Кой? Един е в една посока, друг друга посока греши и сам не може да се избави без покаяние, без изповед. Но ние виждаме от тия 10 души, които ви прочетахме, в тежко състояние е само Славка в момента, от тия 11 души болни от рак, само Славка вчера се е вълшила и трябва да ви кажа, аз мисля, че това е причина. Отидахме при нея. Един чувал книги за изсвърляне, атеистични, богохулни, докато сме били при нея, защото нали, аз ви казах, че аз съм го чул това от пастир Зарък. Като отидете при някой болен, па не се заседите там, па си отворите приказка, па почвате да си говорите и болния почва, болните не обичат, искат тишина и почва да се молят, Господи, къде ги прати тия барборковци? Моля ти се да се махат от тук, изгони ги. Да не се заседявате. И аз си казвам, Славке, да не се случи и с нас. Не, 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 откакто влезнахте ми стана по-добре, по-добре съм. Стойте тук да си говорим. Натрупахме един куп книги за изхвърляне. Богохулни книги. Християнски богохулни. Апостол Яков не е вярвал, че неговия рожден по плът брат Исус Христос е Месията. Абе, изсвърли го това от къщата ми. Не е вярвал. Неговите роднини не са вярвали в Бога. Не всички. Йоан Кръстител какъв е на Исус? Знаете ли? Братовчет. Йоан Кръстител вярваше ли на Исус? Всичките ми роднини не били вярвали. Ема Йоан Кръстител вярваше, знаеше кой е, проповядваше, Бог му каза кой е, той ме е братовчет. А той му е вярваше. Истински роднин. Ето такива учители, които цял живот се учат и объркват умовете на хората. Абе изсвърли го това, го изгориме. Ми дадаха ми го от не знам коя църква. Ми дадаха ти го. Това е лъжа. Нема такива братя. Нема такива братя и сестри. Не си измислени. Ама не, православната католическа църква е приела века, че Исус не е имал брати и сестри, единствени. Обаче протестантските църкви са приели, че той е имал и брати и сестри. Ама не може те да приемаме, те какви са да приемат, като пише там, кои са братята му, че ги е родила друга Мария. Другата Мария, която беше на Голгота заедно с жените, които му служиха от Галилея. Мария, майката на Яков, Йосиф, Симон и Юда. Това е майката. Не ги е родила Дева Мария. И сега, Исус е имал 5 рождени дъщери, такива сестри и още 4 братя. Откъде го измислих? Ето ги, цял живот се учат и продължават да го проповядват. Цял живот се учат и продължават да го проповядват. За съжаление един, той е покойник вече,
И той го проповядваше, и аз отидах при него. Казах му тия думи, които на вас говоря. Той ми написа едно писмо, дълго писмо. Аз му отговорих на писмото, посочих му точно местата, където пише за другата Мария, че тя е била с Мария Магдалена. Те са първите, на които Исус им се откри, им се яви. И тогава той не ми отговори, и аз отидах при него и му казах, защо не ми отговори на писмото, той казва, ами ние с тебе не мога да се разберем. Ама няма какво да се разбереме. Няма какво да се разбереме. Цял живот говорите неща, които не са верни. Пише го в Библията. Кой е брат му, кой е сестра му? Кой е брат му, кой е сестра му? И след това аз сънувах сън, иди му кажи, че е мъртъв. И аз отидах и му казах, той каза, мъртъв съм за света. Разболя се и Господ ми каза, няма да го изсвя. Няма да го изсвя. Няма, защото това са хора, които цял живот са се учили и са надъхали и са приели някои лъжи. Аз ви казвам една лъжа, но има и много други лъжи, които се разнасят и които не е вярно, което не е истината. Не е истина. Специално за Исус и за майка му и за това, това са тия, които не искат. Искат да се покаят и не си дават сметка, че ги очаква наказание. Ако обичаме Исус, ако обичаме Божието домочадие, няма да си съгласяваме с това. Конференция, много голема конференция в Люлин. Отиваме с брат Имчо, един грамален стол. И на стол, на всеки стол пише, по една картона е толкова голем, пише с толкова големи букви. Или Исус, или Мария. Или Мария, или Исус. Не може Исус да дойде без Мария, бе, хора. Та не може да се роди без Мария. Викам, давай да си ходим. Ние не може. Какви са тия хора? Цял живот се учат и не могат да дойдат до познание. Не може да ги отделиш. Ама той е родил, тя родила, вика, човека Исус. Не е родила Бог Исус. Еми, човека Исус е родила, какво да роди? А вие може ли да разделите Исус на две парчета? На Исус Бог, Исус човек. Да го разделите на две. А не може да го разделите, бе, той стана човек. Бог стана човек, за да дойде, за да ни изкупи, за да ни спаси, за да ни цари. И така нататък. И други неща, които хората си ги измислят, или ги прибавят. И сега това, не знам, Славка, сега се обади Калинка за майка си, че сега се е блошила, но всички тия книги, които ги натрупахме, тя ги е сложила в багажника на колата си. Ама викам и свърли ги от багажника, бе. Ама една жена каза, че ми ги приеме като за хартия. Абе, за тази хартия ли толкова ли си бедна, бе? Абе, изфърли ги направо от някоя река и ги фърли там пред майката и да оздравее, бе. Да оздравее майката. Но има и такава литература. Сега казвам го, за да знаете, не че имам нещо против старостилците. Например, аз на 6 януари, преди 60 години, може би, не знам, или 50-60 години сънувах сън. Тази нощ, Давидовият град Битлеем се роди едно дете. Това дете е спасителя на човеци на 6 януари. Тогава празнувахме Рождество на 6 януари. Би следвало и аз да бъда като старостилците, нали? Но решили са там, нали, църквата, 25 януари, те се препират, нали, колко дни са минали през тия години, 2000 по един час, по половин час и така. Немам нищо против. Но друг е въпросът, че в техните книги чудеса намираме окултизъм. Нали? Намираме окултизъм.
един поклонник отива в Атон и един старец отива при него и казва на старец. Преди един час, вика, аз се видях с един кой си монах, говорихме си там известно време и той старец се казва, как си говорите бе, той монах е умрал преди 6 месеца. А не е умрал бе, аз го срещнах, нали и си говорихме. И го твърдат това, че това е чудо, че той умрелия се явил на поклонника и не може да се явяват умрелите на поклонника. Не може, моля ви се. Разберете го, забранено е в Вселенски събор, има специална заповед, да не се призовават свети и ангели, да не се призовават да ви се явят, защото това отива към окултизъм. И един от Враца, един клисар там в църквата, всеки ден се молил да му се яви Света Богородица. Всеки ден да му се яви Света Богородица. И един ден, вика вратата на алтара се пара, една много красива жена се явява, и аз падам, вика, и се покланям до земята, обаче като дигна главата нагоре, в ръката държи цигара. Сатана, не съм те викал теб. Ама викам Сатана, ама той трябва да се легитимира. Бог му е разрешил да се яви като Света Богородица, но да се легитимира. Винаги. Не може. Една сестра Мария се молила всеки ден да й се яви апостол Иоанн и той да я ръководи, той да я пази. Един ден го сънува и казва, какво искаш? Ми искам, ти си любимия ученик на Исус Христос, искам всеки ден да бъдеш с мен, да ме пазиш, да ми помагаш. Той казал, не мога. Е как така ти си любимия ученик? Как ще се занимавам аз, вика, с тебе? Една Русина иска да бъда всеки ден с нея, една Гъркина всеки ден с нея, една Българка всеки ден. Аз не мога. Аз мога да бъда само на едно место. Е, тогава кой може? Еми, Исус може. Исус може. И тогава сестра Мария почва да се моли на Исус. Исус, нали да я ръководи. Може ми, аз вярвам, че светиите са ходатай пред Бога. Но не може да ги призоваваме, яви ми се свети Петра и ти ме ръководи. Ще се яви някой друг, който нема нищо общо. И не може Бог да прати свети Петър на някакво човече като Петър Велев и свети Петър да се занимава с него. Та го ръководи. Имате Божие Слово. Той е Богов вдъхновен. Той е полезен. Четете го. Заучавайте го на Исус. И така, едно време, когато аз повярвах, преди 50-60 години, знаете ли какво правих? Всяка неделя, като ходихме на църква, имаше по един стих за заучаване. Всяка неделя. И аз съм си запомнил някои стихове от това време. Например, един стих, не знам къде са стиховете, но съм ги запомнил. Всеки, който вярва в мене и в оня, който ме е пратил, на съд не дохожда, но е преминал от смърт в живот. Ето, когато някой се изпречи, ти си погинал, ти нева, ти какъв си, ти си протестант, ти ще отидеш в ада, само православите спасяват, само католици са в небето, само католици са в небето. Аз вярвам в Исус, вярвам и в оня, който го е пратил. Няма да отида на съд, но съм преминал от смърт в живот. И той е противник си заминава. Заминава се и си отива. И когато имаме тия цитати, ги знаме на Исус. И за това е добре, четете Библия. Пак ви повтарям. Това е заповед от Господа. Всеки християнин да си напише списък на 500 души и да се моли за спасението на тия 500 души. Да се моли 500 души. Всички роднини, всички приятели,
всички врагове, всички съседи, напишете ги и се молете за тях. По-голема полза ще има, отколкото да се препираме дали православните са най-праведни, дали конгрешаните са още по-праведни. Па 50-те да не говорим, че са по-праведни, а по Божия църква са най-праведни. И така, нема праведен ни един. Само Исус е праведен. Само Исус е бенгреш. А ние се спасяваме по благодарност. Има ли въпроси? Ако има, ако не, има ли някой да прослави Бога? Ако нема, да, кажи. Е, нямаш ли те тук известно време? Къде ходи? На почивка. Как къде? Аз искам да прославя Бога. Може да се сетите за какво. По-силно. За документ. Документа. Намери се и наистина, видението, както каза, голяма, не е конфирма чанта с голяма дръжка, но на такова место, дето никога не би го сложила. Една голяма чанта с папки и там в една турбичка документа, този важния документ. Благодаря на Бога. Толкова съм се радвала, плаках от радост. Даже на моменти пак си викам Карина, го търся, значи викам навика, какво нещо. Хем го намерих, ама просто продължи много време. Бог ми казваше, че вкъщи толкова пъти и аз вкъщи има къде вкъщи, не мога да намеря. Така че всичко е наред, благодаря на Бог. Милостив е Бог. Как да кажа, така увеличи ми се и вярата и въобще и... някои хора казват няма Бог, а кой е той, който ми говори в сърцето? Кой е той, който живее в сърцето? Благодаря на живия Бог. Слава. Него ние дишаме, живеем и съществуваме. Всеки ден му благодаря за всичко и за това. Слава. Много е милостив и към децата ни, към всичко. И всичко ни дава и толкова ни обича. Трябва да сме... да благодарим много. Нашия татко, нашия приятел, нашия Бог. Че, аз се чудя как живеят без Бог. Другите. Как живеят така без Бог? Един е страх. Ами живеят. Живеят, да. Живеят, че хората. Абе, вика, не ми говорят, просто не викам, аз ще кажа нещо. А, викам, не, мерси. Нещо друго да ме получава. И така. Слава на Бога, беше много важен този документ, който се е молил Бог да го благослови преизобилно. И никога да не губи такива документи. Беше много важен, много. Сега вече съм собственик на този документ. Forever. Много се радвах като дете, направо се замаях. Толкова беше хубаво. Погледнах вътре и гледам към иконата и се моля, викам, Боже, това ли е? До такава степен това ли е? Това ли е документа? Не можах да повярвам, че го намерих. Сега ще кажете, ама сега, какво се превъзнася документ? Документа, ама знаете ли колко е важно? Всеки си знае, нали така? Да. Бъдете живи, здрави и преблагословени. И знаете ли какво? Трябва да живеем на първо място с радост, че имаме Бог. Това е на първо място, че имаме Бог. И че един ден ще бъдем с Него. Благодарим. Така, брат Патеко, дигаш Бог. Подаде ли се възможност, понеже по повод нейните думи, да отида до връх без Бог. Има такъв връх в България. Да, за срамота на българите, които не знаят повода, по който върха се именува без Бог не може. Ама понеже имаме атеисти, които са решили, че трябва не да е цяло името, а само една част от него и е много удобно. И парадоксът какъв е? Качва се човек горе на върха и на върха е един голям кръст. Голям метален кръст накрая завършва с малки кръщи. Е, това е. Истината трябва да научим какво е преданието за този връх и защо се нарича така. Но най-важното е това за мен, това е върха, без Бог не може. А не само това, защото няма как. Да.
Благодарим на Бога за всичко. Слава. Нали знаете защо е кръстен без Бог? Защото един овчарта казал, че няма Бог. И пада една такава гърмотевица, че избива всичките му овци. И оттам е останал тоя върх, се казва, без Бог. И такава пирушка, такава буря, няма Бог. Но това не се обяснява на хората, ами казва се без Бог. Така че без Бог до там се стига. И много сигурно, вече говорихме, нали? 63-та година аз бех във Бърн и видях от прозореца на квартирата ми как целият поток от хората, които вървеха по тротоара, влизаха в една католическа църква и излизаха от друга врата. И аз отидах да видя какво правят. Коленичат там, освен на пейките, пред тях има по една дъска. Те там коленичат на тая дъска, молят си се за работа, за училище, военни, полицаи, цивилни и с другата врата отиват. И като го казвам на брат Колео, който му бехме на гости в Чехия, кога бехме? 2011 година. О, това го няма вече, ела да отиваме в една църка да виж. Отиваме там, неделя, 5-6 души по църква. Няма го този поток. Отстъпление по целия свят. По това време, комунистическо време, целия народ църква. Сега църквата празна. Ма не е само там. По това време аз съм ходил в Александър Невски, не мога да се влезе. Сядете в Александър Невски, не дай ще видите колко хора е. Има отстъпление по целия свят. Защо? Защото хората казват няма Бог. Обаче какво стана по Германия и по Чехия? Еми сега виждат дали няма Бог. Ще почнат да се обръщат. Ще почнат да питат къде е Бог. Къде си Господи? Къде си? Имаме гости от Дупница. Имате думата. Кажете, брати и сестри. Благодарим на Бога и за това, което вие казахте. Така ми беше едно умилително на сърцето, цялото слово. И така обаче използвам случая, дето казвате дали има въпроси. Винаги са ме вълнува и тези въпроси. Значи апостол Павел казва във връзка с дарбите на Святия Дух. Да. Казва така. Стремете се към по-големите дарби, но не забранявайте да се говори на език. Да. Сега на много места, много пъти било по телевизията или по интернет, се наблюдават проповеди и в някоя част от проповедта проповедника включва някои думи на език да говори. Да. Сега, това аз не го упрекнат, защото понякога не ми е ясно защо така става, но все така имам едно звънче, е казано бе, когато няма тълковател, защо този човек така използва, макар и няколко изречения, но ги използва в своята проповед. От това така да направите един коментар. Да, да, добре. И знаем, че словото на много места се казва ясно, на жената забранявам да получава. Вероятно това е така, когато е в общо събрание с мъже и жени. Когато е женско само събиране, естествено, че жената може да получава, да наставлява, да прави проповед, но в тази връзка също като втори въпрос редно ли е така да се постъпва, има ли някакво основание да се прави така, защото, например,
в православната църква това е невъзможно да се случи. Да, така ще те помоля, брат. Те, добре, един и първият въпрос. Да. По въпроса за езиците казва да говорят по един, двама, максимум трима, но ако има тълковател. Ако няма тълковател, църквата такива да насърчават себе си. Те, които говорят, имат тая дарба да говорят езици, могат да говорят църквата, но тихичко, без да смущават останалите. Да си говорят на език, няма проблем. Но ако ги изпълни Святия Дух, то това става. Това е отговор за този, който от Авона може да каже няколко думи на език. Един ден пътувахме с брат Димчо. Изведнъж той спре буса в Хаджи Димитър до една бензиностанция и каза: умирам, моли си за мен. И аз започнах да се моля за него. Ето, той е тук и той ще потвърди дали това е истина. И се молих: Господи, съживи го и цели го, душе болестен и нечист, напусни духа, душата и тялото на Димчо, викам, моля се, обаче той пищи, вика, моли се, умирам. Изведнъж, искам тук да обърнете внимание, без участието на ума ми, без участието ми, устата ми изговориха няколко думи на някакъв непознат език. Не знам кой беше той. 3-4 думи и той каза: освободен. Освободен. Верно ли? Верно. Освободен съм. Това не става с ума. Нали? Изпълвате Святия Дух и изговарящия Дух. Сега. Това, което теоретиците и учителите учат по богословските училища е, може някой да има дарба да говори език. И днес. Но тя не е необходима. Е сега от него ли зависи? От този учител ли зависи дали е необходима, дали е. Друг път може да има пророчество, но тя не е необходима пророчеството, ако си имаме Божие Слово. И това не е верно. Те учители говорят, ето, това са учители, които ги изобличава апостол Петър, а това Павел. Цял живот се учат и не са познали истина. Откакто била написана Библията, не имало нужда от вече от пророчество. Нали, други казват, след като е станал Святия Дух на 50, не има нужда от дарби. Той е слезнал и той ще ни ето, нали, слезнал да донесе дарбите. Какво стана там в дома на Филип, имаше 4 дъщери пророчици. Слезна един пророк, Агав, от и взема пояса на апостол Павел, върза си краката и ръцете и показа. Човека, на който е този пояс, така ще бъде вързан в Йерусалим и ще бъде предаден на езичници. Изпълнени се? Изпълнени. Имаше ли нужда от това пророчество? Еми, имаше. Той беше предупреден. Той знаеше какво има да стане. Затова не забранявайте да се говорят езици. Не презирайте пророчества, защото не знаете какво може да се случи. Не презирайте пророчества. Сега, аз съм свидетел в моя живот. Където съм бил изпратен, при Ангел Дино, при Иван Зарев, при Никола Ангелков, при Тодор Енчев, да им кажа нещо, че ако те не го направят и се противат, едни ще си отидат и ще умрат, а други ще бъдат свалени от амвол. И по това време, понеже това нещо се изпълни, и те се оплашиха и мислеха, че аз съм човек на държавна сигурност и им казвам какво ще стане. Нали? Уважавам, учитам Тодор Енчев, насърчавал съм се от неговите проповеди. Но един ден Господ ми казва: иди в 250-та църква и кажи: години наред църквата пости
и се моли да дам дарба на изцеление на техния пастир. Такава дарба няма да му дам. Няма да му дам. Ако искат християните да оздравяват, да изповядват греховете си един на друг, да се молят един за друг и аз ще ги изцерявам. Отивам аз, ставам и казвам. И брат Тодор казва: брат Петре, ние няма да си изповядаме греховете, защото католиците и православните си изповядат грехове. Ние не си изповядаме. А това, че църквата вика се моли за дарба, това не е грех. Това не е грех. И аз си тръгвам, викам, аз си казах това, което имаше да ти кажа, довиждане. И през нощта сънувам, че идва един войн, някакъв древен войн. Аз имам знанието това в съня, че това е цар Давид. Влиза вътре в църквата и казва: Тодор Енчев да следне от Амона. Това е. Отивам и го казвам. Срещаме брат Борис. Аз се зарадвах и казвам: е, брат Борис, заедно ще пътуваме във влаката, е в Сърген, има към место. Надолу към Арци качвам и той вика: те ли бе? Тези казал, че Бажанака ще следна от Амона. Но това никога няма да стане. Брат Борис, ако аз съм казал, може да стане, може да не стане. Обаче ако Бог е казал, сигурно ще стане. Обаче брат Борис, няма да стане. Вечерта е събрани. И гласуваха един път, втори път и втория път 40 за, 80 против. И брат този рече, ще знам това. И жена му се ядоса, как не ви е срам, там разбиха, карат се, разделиха се, как може той. И казвам: братя, не дейте се противи, бе. Абе Бог каза, ще слезне. Като каже Господ Петър Велев да не проповядва, какво ще направя? Моли да направя, да мокне и ще мокне. Не е само това, да слезне от тъмно. Казвам ви други случаи. Защото ако имате такова откровение от някого, нали, замислете се. Защото ако ние правиме Святия Дух и кажем: това няма да стане, това не е вярно, а то е вярно, и знаем къде отиваме. И знаем къде отиваме. Аз съм ви казал този пример за Динко Желев. Сънувам сън, че пастир Черне, пастир Заре и пастир Тодоре са се наредени пред Бачокир. И пред всеки от тях има по един не толкова голем меден котел. Една лопата се вдига до небето, а дръжката е чак до края там на улицата Бачо Киров, до младежкия театър. Дига се във въздуха и от небето удря котела на Черне, той се сплеска и почерня. Дига се втори път, удар на Заре, той се сплеска и посиве. Удари котела на Диньо Желев. Котела на Диньо Желев подскочи във въздуха и се калайди. И аз го срещам на халите и му казвам: брат Динко, абе, сънувах сън за тебе, имаш ли време да ми изслушаш? Ха! Ще остави Господ Исус Христос на небето и ще дойде да говори на Петър Велев. Викам: добре де, толкова ли ти е трудно, викам, 5 минути да ми изслушаш. Той така беше по-нисък от мене, ама иска да се раздигна малко. Е, добре де, айде, говори, говори. Викам: такъв и такъв сън сънувах. Какво означава това? Означава, че пастир Чернев ще си премине, Зарев ще се разболее и ще го пенсионират и ти ще станеш председател на 50-ния съюз. Така ли? Ела ми да го кажеш, вика, удоволно. Разбирате ли, кое искате? И точно така стана. И сега Бенямин Пеев пише по това: ти не оживай Петъгър, той е използвал държавна сигурност. Абе, може да е използвал държавна сигурност, каде бе моя диско. Но Бог е позволил той да седне на Амона.
Берете го. Не се занимавайте с тия работа. Нищо няма да стане без Божията воля. Няма да стане. Патриарх, неофит, няма да стане патриарх на Бога. Ако Господ не допусне, няма да стане. Защо? Това е писано. Бог поставя царе, Бог сваля царе. Той ги поставя, той ги сваля. Бог поставя пастири, Бог сваля пастири. Сега, аз ви казвам, нямам нищо против, но не може да ги хвалим, защото аз съм свидетел. Аз съм свидетел на неща, които Иван Зарев помаза една дреха. Моята племеничка на сестра ми дъщеря беше болна от рак. Имаше боца, колкото яйце, вземаха биопсия, карцином. Иван Зарев помаза една дреха. Ние се молихме на тая дреха, сестра ми я занесе на Румяна. Румяна я облече и след няколко дни една сутрин вика: «Майко!» Сестра ми казва: «Отсекоха ми се краката. Не мога, какво руми?» Буцата я няма. 36 години преживя Румяна изцерена. Втори случай. На моя първа въртовчетка, Лидия Добрева, Иван Добрев, получи инфаркт. Пробив на сърцето от към гърба. И лекарите казват: не може да сте, той ще умре за 24 часа. Отидахме ние пак при Иван Зарев с война ми. Леничихме, молихме се за Иван. Иван Зарев помаза един потник. Лида го занесе в Пирогов и там лекарите си предавали един на друг, си предавали дежурството и това, което е. Стъпа казва: има ли нещо сериозно? Има само един, който едва ли ще оцелее до сутринта, инфаркт с голем пробив от към гърба, едва ли ще оцелее, а тя е чула. И тя казала: аз съм съпругата на Иван Добрев. И те малко така се изконфузиха, че аз чух. И казаха: слагаме го в отделна стая. Моля ви се, не му давайте да мърда. Едно мърда не може да му коства живота. Лида отива при Иван и му казва: на мене моите братовчеди, може вие да не знаете, но аз имах общо, ние бехме 26 първи братовчеди. Баща ми беха 9 деца, майка ми 7. И всички дете, моите братовчеди, от страна на майка ми повечето, така ми викаха на мене: голем батко. Ходихме с голем батко в една евангелска църква, молихме се на една дреха и Иван казва: служи я под гърба ми. Слага я под гърба и Иван на другия ден става от Пирогов и излиза. Отивам аз в Израел и разказвам този случай. И там един еврей, Мони, се обажда и казва: ама аз не казвам имената. И той казва: абе, тоя човек да не се казваше Иван Добрев, бе. Викам: да, Иван Добрев, той е мъж на моя първа братовчетка. И той: какво? Но той, вика, припадна в моя присъствие. Аз мисля, че той умрел ли. Ама жив е, викам, кара си колата, не има проблем. И извика там от кухнята: Антония, какво? Тоя човек е братовчет на Лида. Така ли е братовчет на Лида? И той ми пита: абе, ти познаваш ли, вика, некои евреин в България? Само един единствен. Беше началник на механичния цех. Казваше се... Сами Леви. Сами Леви се казва. И моля ви: какво? Сами Леви. Познаваш ли? Да. Инженер. Инженер, вика, беше началник на механичния. Знаеш ли какъв е Сами Леви? Мой първи брат. Как ги нарежда Господ тия неща? Зарев помаза тая дреха. Зарев помаза тая дреха. И когато ние говорим и викат: Бог ги отвърлял, Бог ги отвърлял. Абе, Бог ги отвърлял, но те са служили. Същото е с Димитър Куличев. Ето тук, на това място, дойде една жена и сплака. Почна да реве и казва: мъжа ми умира. Ще му режат белия дроб. Целият му бел дроб е хванат като в найлон и колкото образованието, колкото чиния, супена чиния.
И тая нощ ще го оперират. Димитър, Куличе, помаза тая дреха. Димитър, Руцат, Ини, Святия Дух. Аз се помолих за тая дреха, жената взема дрехата и залече в раковата болница. След няколко дни жената дойде и каза, когато са го вземали за да го оперират, слагат го на рентген и виждат, че рака е намалена и станал колко една малка чиния. Ама какво става, бе? Гледат тази снимка. А, отлагаме операция. И след един месец няма никакъв рак. С Димитър Куличев отидахме, той беше от яко рода. Обаче един път в една кола се качваме и тя качва се отзад. Не, аз се качвам отпред при шофьора и тя казва: брат Петре, ти ли си? Аз съм. Ти знаеш, че ти и цари мъжа ми от рак. Викаме, ако аз съм го и царил, толкова ще и царят. Да, той е чрез тебе. Ама то чрез мене, викам, ама чрез Святия Дух, бе. Не дайте да величаете хората. И сега, Димитър Куличев няма Святия Дух. Той е отвърлен, той е. Ама не е такава хора. Бог ги употребява тия хора. Всички те ще застанат пред Божието съдилище. Предателството е отвратителен грех. Обаче аз съм уверен, че нито Христо, макар че за Христо брат му не сме съгласен, аз не съм съгласен с него. Той също пропада за братата на Исус. Нема такива брата на Исус. Не се заблуждавайте, това е лъжеучение. Това е лъжеучение. Но това отношение са устояли, нали? Специално за предателство. Но и да са ме предавали, покато са ме предавали. Покато са ме предавали. Нали, извикаха ме в държавна сигурност. Нямаме нищо против вас. Това са думи на майор Николов и той ще осъди някой пастири в съдията. Защо? Нямаме нищо против вашите събрания в Първа Евангелие. За и царя на Бога. Стига болните да оздравяват. Но ние не вярваме, че Бог ги лекува. Вие имате бил толкова енергия и не знам какво почава философство. Но други пастири, които не са от тая църква, те искат да забраним това събрание. Те искат. И аз му казах, знаеме кои са тези пастири. Кои са? Еми, еди кои са. Как? Обърнаха му се очите. Откъде знаеш? Не знам. Ако те си отговарят съдния ден, защо, мили брати и сестри, вие забранихте това събрание? Защо? Като ставаха и царени. Ние нито искаме да ви вземе амона, нито искаме да се величаваме, искаме да се молим за нуждите на Божия народ. И така, ако някой изговаря думи на език, не го окорявайте, той не го прави с ума си. Той не го прави с ума си. Святия Дух го кара да изговори някакви думи. Той е тайна. Може, ако има тълковател, той да каже какво е казал. Какво е казал? Какво е казал? Така че може да се говори, да се говори на език, но тихичко, без да се смущават останали. Защото един си се моли там, нали, за неговата нужда. Сина и на сестра Цецка има проблем, Васил има проблем, тя се моли и до нея, някой се моли и говори на език на нея и обърква и тя не мога да се моли. И си пречим един на друг. Но може тихичко да се моли. Може, нема нищо против. Нема ми нищо против. Защото казва, не забранявайте да се говорят езици. Не забранявайте. Не знаем какво става. Това е тайна. Аз съм свидетел на такива тайни. Аз съм свидетел, лично аз. До мен седеше добре облечен човек, костюмиран, на първ път влиза в църквата. И до него седи един брат и говори на английски език. И той го пита, коя англоговоряща страна сте научили английски език? И каза, аз не знам английски. Е, как не знаеш? Ти говориш перфектно английски. Къде сте учили? Ма не знам английски език, никога не съм учил английски. А мен познавате ли? Не ви познавам. Откъде знаете тия тайни в моя живот? Аз не ви познавам, аз нищо не знам.
говорещи език нищо не знае, нито разбира. Но оне, който го слуша, разбира. И Святия Дух му казва, а това, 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 покай се. Ето го резултата. Другия случай, аз съм свидетел. Та цонка пее на език, на някакъв език. Имаше един равин, една малка брадичка. Аз съм говорил с него тук на халите, на градинката, то баня. Говорехме си за Бога, той е равин. И той присъства и пита. Вие, сестро, къде сте учили този език? Вика, не съм учила никакъв език. Какво образование? Е основа. Основа, четвърто отделение. Ами този език е мъртъв. И този език го знаят само равини. Изучаваме го само ние равини. А ти ми говориш на този халдейски мъртъв език. Откъде го знаеш? Той е равин, повярва в Исус, отиде в Израел и предизвика съд за реабилитация на Господ Исус Христос. Ради ние ще го реабилитираме. Понеже е извършен човешки съд. Е, човешки съд, да. И събира най-големите кали, най-големите светила на правната наука, 11 души професори и го оправда, че Исус не е имал никаква вина, за да бъде предаден на смърт. С 10 оправдани и един против, че е виновен и той е един, е бил пак израелтянин. Защото според закона Мойсей той трябва да бъде прави себе си Бог и трябва да бъде ликвидиран. Както и да е, но това направи Святия Дух чрез тая женица с четвърто отделение. Това е по въпроса за езиците. Така че може да говорите, не има бърште внимание, но има и нещо друго. Че аз съм слушал пастири, които говорят от албома на език. Но след техното преминаване, Святия Дух ми каза, той не можа да влезе в небесното царство. Той говореше на език. Пишеше дописки против вас, дописките на държата, осъден. Осъден. И аз казвам, той е писал дописки до вестница. Дописките на държата. Така че това, че можеш да говориш на език, не те спасява. Това, че си пророк, не те спасява. Това, че имаш изцелител на дарба, не те спасява. Не те спасява. Спасяваш се по милост. По милост, по благодар. По милост, за това, че си повярвал, че Исус е Син Божий. Това ти отваря вратата за небето. А това е заслужен. Кръщението, Святия Дух, езиците, пророчества, и целителни дарби. Всичко това е за служение в църквата. То не е за спасение. Е, ако стоиме във вярата, естествено, че ще бъдем благословени. И какво ще стане? Ми ще се радваме, бе, брати си. Ето ние сега имаме 10-11 души, болни от рак, за които се молиме и те са здрави. Е, не, нема ли да се радвам? Ще се радвам. Е, ето и да миналия път от... Къде е Дивотино тук? Мария. Пълно от рак. На панкреас. Знаете, че Виктор Вилчев умрял от рак на панкреас. И лекарите казаха, че тая болест не се лекува. Ама Мария е жива и здрава. Защо? Защото Бог е излекува. И не само тя. Ето е Вили Стоянов. Рак на панкреас. Сега тя пък дава зор. Ядеш ли ям? Добре ли се храни? Добре се храни. Ама не надавам килограми. А за какво ти са килограми, бе, сестро? Ходиш ли? Хода. А за какво ти са тия килограми? Иска да нададе килограми. На втория въпрос искам да прочета нещо. И тъй. Желая мъжете да се молят на всяко място, като вдигат чисти ръце, без някакви съмнение. Също така и жените облечени прилично, със срамежливост и целомъдрие, и целомъдрие да се гиздат. Не с плетенки, ни с злато, или с бисери, или с драгоценни, или скъпоценни дрехи.
а с добри дела, както прилича на жени, които се посвещават на благочестие. Жената да се учи в безмълвие и в пълно покорство. На жена не позволявам да получава, нито да господарува над мъж. Но заповядам да бъде безмълвен. И така нататък. Сега, 12, да видим на друго место, къде го пише. Първо, Коринтяните, 14:34. Жените бе в църквите да мълчат, там не е позволено да говорят, а да се подчиняват, както казва и законът. Ако пък искат да научат нещо, нека питат мъжете си вкъщи, понеже е срамото жената говори в църква. Има от вас излезе Словото Божие и само до вас пристигне. Ако някой се мисли, че е пророк или изпълнен с дух, нека разбере, че това, което ви пиша, са Господни заповеди. Това не е мнението на апостол Павел. Това е Господна заповед, защото има една сестра, да не казвам и на нас, моли се за изцеление на болни. И в едно интервю тя казва, братенчето Дорот ме интервюира, какво ще кажете, нали, апостол Павел казва, жените да не получават, да мълчат църквата. И тя казва, апостол Павел е допуснал много голема грешка, като е казал жените в църквите ви да мълчат. Много голема грешка е допуснал. И сега, този ден слушам един пастир, който го зададаха същия въпрос при Благовест Белев. Ама нали казва, писанието казва жените в църквите да мълчат. Освен това, апостолът пише, че жените, когато се молят или пророкуват, трябва да покрият главите си. И той казва, вижте се, ние трябва да се образяваме, вика, с времето, в което живеем. Ние трябва да бъдем толерантни, нали, с обичаите, които са в времето, в което ние живеем. Обичаите. И кои са обичаите? Обичайте да си плетат жените косите, да се кичат с златни и скъпи дрехи, да говорят в църквата, да проповядат и ние трябва да се образяваме с обичайите. Показва Исус на обичайите. Заради вашите обичаи потъпквате Божието Слово. Заради вашите обичаи, вашите наредби. Трябва ли ние да бъдем толерантни към времето? Ние можем да бъдем толерантни. И сега аз ви казвам, тълковете го както искате. Сестра Костадинка Панова водеше женските събрания в Методистката църква. Тя водеше женските събрания. Много мила душичка беше. Тя не се е женила, обещала е пред Бога да остане девица, да бъде, отиде в Америка да учи за Диакониса, Барнаси от Америка. Аз я срещнах в трамвая Петицата. Казвам, какво става? Брат Петре, ако бех останала в Америка, щех да си и загуба душата. 70% от студентите в университета не вярват, че Исус е възкръснал. Какви са тия бъдещи пастири, дето не вярват, че Исус е възкръснал? И се си дойдох. Когато една нощ сънувах сън, че сестра Костадинка, пастирите Заре, 50-те сме пред, на площада пред авиацията, площада на авиацията, на моста. И аз знам, че Заре много я укорявал нея, че не говори език, че не е кръстена със Святия Дух, как може да дава акъл на хората. Но изведнъж нейните дрехи блеснаха. Тя побеляха дрехите, тя се надигна нагоре, полетя в небето и зад един облак излезнаха две католически монахини. С отвътре с бели дрехи, с черни такива като шлипери. Е така я хванаха и я скриха за толкова. Иван Зарев, като гледаше нагоре, каза на пастирите, братя,
ние май няма да може да отидем там, където отиде си страх остани. Май ние може, няма да отидем чак там. Но, какво видяха? На сестра Костадинка на устата имаше лепенка с бели дрехи, блестящи дрехи. Не е изпълнявана ето това стих. На жените не позволяват да получават в църква. А може би защото там ходеха на нейните събрания и някои пастири, брат Лотан, други, аз съм ходил на нейните събрания и тя е трябвало да каже, брат Лотан, заповядай, брат или кой си. Това е истината. Ако искате, ми вервайте, ако искате, не дейте. Но тук апостола казва, ако имате Божия дух, ако имате Божия дух и сте пророци, ще разберете, че това, което ви говоря за жените, е заповед от Господа. Тя не е заповед от, както казва тая сестра от апостол Павел, от Тар. Много се е заблудил апостол Павел, той е забранил на жените да получават, защото са се наводили много пастирки сега. Еми, не мога да ги приема тия пастирки. Не мога. Не мога да бъде толерантен. Тук пише, те трябва да млъкнат и да мълчат. Да млъкнат и да мълчат. Мисля, че с тебе бяхме в Хисар. С него и с брат Павел. Една пастирка говори, там ръкомаха, а пастира се нал до амоните с филтика и го страх, тя ръкомаха, говори. И един друг случай идва при мен една сестра, отишла да се изповяда при една пастирка и казала, сестро, имам голем грех. Какво бе, сестро? Ами аз изневерих, вика на мъжа си. А, ти пък, ти ако знаеш аз колко мъже съм сменила, тя идва и ми го казва на мен. Казвам, сестро, да не е клевета, ще събудим и с тебе в ада. Това чувам, това ти казвам. Това чувам, това ви казвам. Пазете се от греха. Дойде една жена от Стара Загора. Плака, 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 плака долу. Затова не ми се... Не искам дома да идват и да ме занимават с тия работи. Но, кажи бе, сестро ме, успокой се бе, кажи какво имаме. Един единствен път в живота си изневерих на мъжа си. Един единствен път. Ей, какво? Сега го изпадаш греха, каеш се, поискай прошка от мъжа ти, питай го да не би па и той да ти изневерил, защото има една история, действителен случай, когато един мъж решил да си направи шега с жена си и казала, жено, аз ти изневерих. А тя му казала, е, тогава сме квит. И той припаднал. Може би сте го чували, не дърпай дявол за опашката, но това е действителен случай. Сега сме квитли. И тази жена ми казва, така е, един си път, то се оказа, че този мъж е бил болен от спин. Аз се заразих от спин. Не знае. Заразих мъжа ми от спин. И родих дете болно от спин. И продължаваше да плача. Откъде дойде това? От греха. От греха. И като говори Господ да се пазиме християните, да внимаваме. И затова сега, да не говорим по тия въпроси, но понеже ми питате за жените, това е моето мнение. Това е моето мнение. Забранявам на жена да получава и да господарува над мъжа си. Да господарува. Сара наричаше Аврам господар. Господар. Какъв страх имаше на времето от жените. Един дядо ми казва, абе, какви беха тия жени на времето, бе? Пътувахме, той е от Копривщица, във влак. Ако изгориш, вика жената от дома, тя толкова се е превързала към семейството, че е готова през комина да влезем и да се върне, вика в себе. Сега и кажеш една дума напрек, ми да, айде, взима си шапка да си отива. Една дума и кажеш нещо напрек. Не може да я получаваш. Ама зависи.
Но и мъжете са виновни. Мъжете трябва да обичат, да почитат жените си, да ги почитат, поне да ги ласкаят. Защото знам, че много мъже се престарават. Ау, какво е да ни се направят? То нищо не струва, голомач, мач. Той вика, толкова хубаво е да ни се направят, за да може тя дали да я насърчи, жената да му готви по-хубаво. И така трябва. Благодаря ти, жено, помагай и един да мие чиниите и друг. Не мога да ви давам акъл по този въпрос, защото не имам жена. Но така ме е учил баща ми. Баща ни беше железна дисциплина дома. Наям се аз и си остава паницата и лъжицата. И той, Петре, какво тата? А кой ще мие чинията и паница? Аз ли трябва да идем? И ти ще измиеш, разбира се. От малки сестра ми си мие чинията, паницата, аз си мие чинията, паницата, всеки си мие сам. Си се оправя, за да помагаме, да не пречим. И тая дисциплина, като се научиш от малък, то не ти тежи, то ти е лесно. Опа, измие си, когато всеки си мие чинията и паницата, ако са 10 души семейство, то ще им е лесно. Ама не знам дали Христос си мие чинията и паницата. Айде, от време на време, миеш ли си паницата и лъжица? Ели тате ми е паниците и лъжица. Още от малки, учете ги на труд. Учете ги. И така, брати и сестри, не се отклонявайте от Божието Слово. Не се отклонявайте по модата. Сега е модерно. Нема модерно. Модерно, Христо Куличев ходи в Америка и като се върна, изнесе тук една проповед. Брати и сестри, палах се за главата ви. В Америка е отстъпление поголовно. Поканиха ни на банкет всички с дълги рокли, жените, облекли, мъжете костюмирани. Отидахме на опера, всички костюмирани, театъра също. И после в неделя отидохме на църква. Срам! Мъже и жени по шорти и по джапаки. Това вика съм го видел в Америка. По-къси панталони, мъже и жене и по джапанки и в това, в църква. Кое е на по-високо ниво? Театъра, банкета, операта или църквата? Това е, но аз не съм сигурен, че всички църкви са такива в Америка. Сигурно има църкви, които хората са стабилни, стоят си здраво за вярата, държат здраво за истината и така. Добре, има ли други въпроси? Нещо по-прочете. Друг има ли някой да предложи нужда? Брат Сашо от Горна Оряховица, да? Така да се молим за тях и за семейството. Аз съм го записал. Да, и за Крум. И за брат Крум е добре. А, точно такава, че... Лекарката е казала, здрав си, готви се за работа. По-добре било след операция. След операция. Всичко е по-добре. Моля ви да се помолим за Евдокия. Напипала си е бучка на лявата гърда. Бог да излее милост. Прошка и пълно изцерение. Тая бучка да изчезне. Амин. Дори да се аз ви казах за моята племеница, бучката изчезна без операция. Професор Киров ти е казал, това образование не може да изчезне по никакъв начин, освен чрез операция. И химиотерапия и лъчетерапия. И Румяна казва, може ли да се откаже от операцията и от лъчетерапията и от химиотерапията? Не може. Защо? Защото ако умреш, баща ти ще ни съди, че не сме те лекували. А тя казва, аз съм на възраст, може ли да подпиша декларация, че се отказвам от вашето лечение? Може да се откаже. Пише декларация, отказвам се от лъчетерапия, химиотерапия и операция. И Бог е изцели без химиотерапия. 36 години беше здрав. Така. Поздрав от Дупница, брата и сестри, моля ви, молете си за сина ми Тодор, който има възпаление на операцията, глезен на крака и
И за мен, може би, прескочените две, за освобождение и целение от нечистите сили и болести, брани мир ли е, ли брат? Красимир. А? Красимир. Красимир. Малко е за малко. Красимир. Бог да. Женски род. А? Женски род. Красимира. Нема тук, нема. Бог да благослови всички. Амин. Амин. Така. За Тодор ще се молим. И за Красимира. За Евдокия, за напипаната бучка да изчезне, Лиляна, Павлина и Галя, здраве, сила и защита, Александър за работа и защита на семейство, сестра Христина за здраве и сила, Петър Чакъров за изцеление, здрав Петка, възстановяване, брат Веско, укрепване на бащата и майката за здраве, сила и изцеление, да се молим за Красимира, да се задържи дълго на новата работа. Бог да помилва и благослови семейството и Доротея. Семейството на Красимира, баща и майка и Доротея. Поздрав от Дупница, брати и сестри, моля ви, молете се за Веска Ювиска, която е над хомодиализа. За божествено сирене. Хомодиализа във рецепти има. Няма. За нова работа на Мария Георгиева, за покаяние на Катя, Игор, Венцислав, Красимир, Антон и Анна, за изцеление на гръбначния стълб на Стефан Бенун, нов дом за Анна и Александър. Успешно вземане на изпита за Александър, за Анна успешно също вземане на изпита. Бог да ви благослови. Сега искам да ви кажа, че ако има такъв човек, който иска от време на време да се обажда на това изрящо момиче, от... Дай ми телефона на Мариана. Сега го нема, ще го дам. Добре, ще ти дам телефона. Да се обаждате на това обича, то се чувства много самотно. Баща и не я иска, майка и не я иска. Кво е виновно? Детето, това дете, че се е родило незрящо. Добре, и този Кирчо, ако може да се свържим. А може и да. И втората нужда е... Колко е голямо от това, че възраст? Ами и тук, що са завършени тия момичета, то едното и два тук, вие го видяхте, Теодора, завършени средно образование. Значи към 18 и 5 се раждат в седмия месец и не им се доразвиват очите. В Ковиоса види известно време и аз вярвам, че за Бога е възможно. Бог да отвори очите, но трябва вяра и много им е тежко. Юлички, те не виждате, баща и майката се отричат от тебе. Тя живее с баба си, но баба ми утре може си премине, аз оставам само на сама на улицата, къде ще отида. И така от Гърция се обадиха сестра Иванка и нейния син. Молят, ако има някой човек, който може да отиде до Гърция и да ги докара, защото те не могат да намерят превод, да ги докарат до България. Разбира се, ние също ще им помогнем, ако се намери такъв превозвач. Нали? Ако се намери такъв, да ми се обади, да видим какво може да се направи. Аз не е там. Какво е? Нали има други автобус? Мили автобуси? Имам автобус. Та има автобус. Да, автобуси? Да, да. Еми, тя знаете, че е една количка. Как ще в автобуса, как ще път. Ама то не знам кой, къде, в кой град са те. Ти знаеш ли? Абе, той ми казва някъде, да не сбъркам. Нека е доста на юг се. Далече ли от границата? Защото границата не е много далече тук, ако е близо.
Може да ето казваш, ако... Не, не, не. Той е на всеки град. Да. На автогар се спира автогар. Но той се чувства много отслабнал, немощен, не може да се грижи за майка си. Вие знаете историята, али ние се молим и за нея, сестра Иванка, но Илата и тя не може, тя трябва да се покая. Я знаю, че тук е, тук беше количките. Аз се моля Бог да изцели, а тя ме кълне. И не се получава. Не може. Ама той вика, ма тя и мен ме кълне, и брат ме кълне, и всички кълне. А не ми го смятат за нормално? Те го считат, че това е нормално. Не е нормално. Не е нормално. Ще продължим да се молим и за всички тия брати и сестри, които са в тежко състояние. За тия, които Бог е изцелил от рак, 10 души, 11, 12, да опазят изцеление. Защото първо има опасност да се върнат назад. Да се молим и за Калинка да ги изсвърли тия книги от багажника на колата си. Майка и започва да се влуша. Абе, изсвърли ги на Боклука, бе. Къде ще ги? Една сестра обеща да ми ги даде, да ги даде некъде за претопяване. Една сестра и майка ти е става по-зле и по-зле. Абе, върни ги тия боклуци. Вчера четех нещо за Виктор Юго, нали? Много известен писател, френски писател. И той е масон. Той е представител на масонството и иска световно господство. Това е моя идеята. Еми, за какво ти е така? Може да е велик писател. Изсвърляй го. Изсвърляй го. Другаря Ленин, другаря Сталин. Али аз изповядам греховете си, защото говорил съм казармата, имаше една книга. Ленин, приятел, другар и човек. И съм е чел в книгата, в казарма. И съм ги питал офицери. Вие комунисти ли? Комунисти. Вижте какво пише тук. Ленин, не знам коя година, самоувеличили заплатата от 600 на 800 рубли. А той е задраскал 800. И сега си е 600 на ведомостта и е наредил да се накаже главният счетоводител и касиера за това, че самоувеличили заплатата. И аз питам офицерите, някой от вас да си е намалил заплатата. Е, как ще намалим заплатата? То тогава било глад. И тази книга е намерил мой колега, я донесе там, като работех 6 септември, седали между струвите и четат същото. Викаме другаря Петков от Държавна сигурност, абе, кой говори там твоята бригада против Ленин? Викам, никой не говори против Ленин, напротив, говорят за Ленин. И какво говорят? Еми, говорят, викам, че Ленин са му увеличили заплатата, а той си е намалил заплатата и е наказал главният счетоводител и касиера. А има ли, викам, някой директор или някой служител в Държавна сигурност си е намалил заплатата? Е, не може ние да си намаляваме заплатите, вика. Ти знаеш ли, че не може да намерим и директор, вика. Затова им даваме по-големи заплати. Викам, леле, не може да намерите директор. И аз съм го говорил и съм читал, че това е нищо. Може да си говорим и да го рекламирам. Обаче се разболя моя първа братовчетка, Ана Христова Велева. Нейната майка и майка ми беха сестри. Първа братовчетка. А баща й и моя баща беха втори братовчетки. И така, отивам при нея да се моля. Туморно образование на десния крак. И когато се моля, чува, в мазето на братовчетка ти има портрети на Лени. Ако не ги изсвърли оттам, не мога да я изчерпя. И аз си казвам, какво? Има ли портрети на Лени в твоето мазе? Има. Моя зет е доцент в ВМИ Лени и като станаха промените е събрал портрети и ги докарал тук в мазето. Кажи на твоя зет да си вземе портретите и да си ги носи в неговия апартамент. Защо в твоя? Пешко, ти пък.
Та заради един портрет или Господ няма да ми. Абе, чуй ме, какво ти говоря, бе. Няма да ти цели, ако не извадиш портрети на леди от мазето. Заради един портрет. Аз хода вика в ново поколение. Сестрите там сме направили схема. Всеки ден една сестра пости и се моли за мен. Ще види, че и Бог ще ви цели. И моята първа братовчетка си умря. Не изфърли портретите на леди. Е, какво повече да ви обяснявам? Очистете домовете си. Не е моя работа да се занимавам нито с Ленин, нито с Сталин, нито с Маркс, нито с никой. Но той си е бил антихрист. Той си е бил антихрист. И ти, като го почиташ и го уважаваш до децата, това си е твой проблем. Брат Христо, кажи. Можеш ли да ме разрешиш, брат Петре, да съкратим процедурата, да те карам тебе аз да кажа няколко изречения пред събранието, пък те, който иска на Матей 18:19 да се съгласи или не. Кажа няколко изречения в молитва. Ти? Да. Айде, моли се. Брат Христос ще помоля. Господи Исусе Христе, Сине Божи, ти слагаш царя, ти сваляш царя, Господи. Ето сега човечите гласуват, но ти подреждаш, които ще ни управляват. Моля те, Господи, също така, подари по милост покаяние на народа ни, защото той е ослепен от това над 70 годишно атеистично управление и не знае какво прави, и не знае какво говори, и грях след грях, и сме готови да ни пръснеш по лицето на земята и България да престане да съществува според тази серия от сънища, които давате на брат Петър. Моля ме те, Боже, освободи България от духа на Антихриста. Моля ме те, Боже, защити сираци, вдовици си, немотни, нищи, малоимотни, безработни, от злите и нечестиви, силни, корестолюбиви, сребролюбиви човеци, които нямат страх от Тебе и които грабят и продължават да грабят страната и народа ни. Ти, Господи, можеш да променяш сърца и вътрешности. Ти, които управиш, ще ги поставиш сега и ще ги наредиш като правителство, а и в Народното събрание. Промени сърцата им, Господи, да почнат да изпълняват обещанията, които са дали. Не да бъде посредната лъжа, Господи. Моля те, по милост, Господи, престани да ни наказваш с нечестиви управници. И всичко това просим и молим на основание 18:19, Евангелие от Матея. Господи, те кажа, ако двама или трима се съгласат за каквото и да нещо, ти ще им го дадеш. Моля те, Боже, смили се над нас, по милост, иначе не заслужаваме. В името на Отца, Син и Светия Дух. Амин. Амин. Панчо, продължавай да се молиш ти. Аз да съм. Да. Добре. Господи, живеем в трудно време и времето натежава все повече. Все повече законите се нарушават и пристъпват. И хората безразсъдно действат и си мислят, че няма да бъдат наказани. Но пред очите ми се случват неща, по които разбирам, че искат или не искат, морала се спазва. Господ спазва морала и тези, които пренебрегват Господа, това не ги освобождава от морални постъпки. И затова всеки един трябва да се замисли за живота си, да прави това, което трябва. Морала, да чете Библията. Какво ще се случи, ако започнем да четем Библията всички, всеки един? Какво ще се случи, ако Библията стане наша настолна книга? Тогава народът ще благоденства. Тогава ще има истински политици. Когато в Кипър министър-председател беше архиепископ Макариус, тогава държавата вървеше добре. И на всички държави, където е имало свещеници, като министър-председатели и управници, тези държави са вървели напред. И въпреки всички предизвикателства на тази пандемия и на всичко останало, което се случва, ние можем да извикаме. И ти благодаря за това, че вече ме будиш по всяко време и ме караш да се моля и да пребъдвам, да търся и да искам истината. И да се моля за очистване на всички мои близки, познати, приятели, братя, сестри. И искам те да благоденстват и да бъдат добре, но в
съзвучие с Твоето Слово. Амин. С Твоята истина. Амин. Моля Те, Господи, обръщай ни. Моля Те, Господи, помогни ни да бъдем грижливи родители. Амин. Да си пазим децата. Да си ги пазим като зеницата на окото. Не те да ни бъдат идолчета, но те са ни подарък от Тебе. Амин. И те трябва да бъдат възпитани в християнската вяра. Защото иначе нищо няма да се случи. А виждаме какво разпление. Виждаме по училищата как децата не могат нито да играят, нито да общуват и да комуникират, а се бият по най-жестокия начин и се пребиват. И крещат като обезумели, пълни с демонични натоварвания. Господи, това е ужасно. Това е бъдещото поколение на България. Ако тези родители, които имат тези деца, не вземат мерки, нещата ще станат ужасни. Защото виждаме, че и по улиците всичко се разрешава с юмрука, с побоищата, с скандалите. Заведенията са пълни с нечестие. При отваряне на заведенията се дига този COVID-19. Плажовете са пълни с хора, налягали като сардели, и на мен ми се казва, че това е порно спектакъл. Господи, да не бъде. Ако трябва всички заведения да бъдат затворени, ако трябва всички нечестиви места да бъдат затворени и цяла България да се очисти. Виждаме, че се запалват пожари около морето в планината Странджа. Имаше няколко пожара и напоследък има и още пожари. Изгарят хиляди по хиляди декари. А това е белия дроб на България. Тези дървета произвеждат кислород. Господи, помогни на алчните, които искат да завладяват чужда земя и които искат да строят с откраднати пари, да знаят, че безчестието им няма да остане скрито. Помогни на хората да бъдат по-скромни, по-чисти, по-съвършени. Амин. Да се молят часове наред, непрестанно се молете за всичко, благодарете и Бог, който вижда в тайно, ще ви въздаде наяве. Винаги искате най-доброто за своите близки, не мразете, а обичайте. Амин. Дори да ви мразят, да ви отговаряйте с любов. Амин. И благославяйте истински, искрено, защото така ще натрупате жар на главите на враговете си. Нахранете враговете си, обуйте ги, облечете ги. Кажете им една добра дума. И моля ви, много от враговете ни ще ни изпреварят небесното царство. Благодаря ти, Господи, че ми даваш този силен молитвен дух. Благодаря ти, че когато ме събуждаш или когато ми показваш в будно състояние, че трябва да се моля за някого, просто усещам такъв прилив на сила. Амин. Такъв прилив на желание да се моля и да не спирам. Часове наред се случва това нещо, което преди не съм го правил, и ти благодаря, че ме подбуждаш. Ето това е моята мисия. Ще кажа, че преди няколко дена намерих телефона на Асоциацията на майките на деца болни от аутизъм. Тези хора имат нужда от доброволци. Хубаво е да отидем на този адрес и да им кажем, че за тях има надежда. Амин. За това, че аутизма се лекува от Господа. И се надявам да отида да се срещна с тези хора и да им говоря. Амин. На тях особено много им трябва мирният договор. И не само там, в Софийския психодиспансер. Също има много хора, които се нуждаят от изгонване на бесове. Защото повечето хора, които са обладани, са пуснати на улицата и се случва такива хора да държат огнестрелно оръжие и да убиват. Такива хора пребиват роднините си, даваха по телевизията, видях пребити роднини с такава злоба и злост, и това е обладан човек, който пребива. Трябва много да се молиме, да търсиме, да искаме и да знаеме къде са тези хора, за да успеем по някакъв начин да потушиме това напрежение, Господи. Моля ти се, помагай ни да бъдем една истинска чета,
една истинска войскова част и да призовем ангелското воинство да дойде и да застане до всеки един от нас и да ни защити. Да защити онези слабите, онеправданите, вдовиците, сираците, болните, страдащите. Господи, сираците, моля ти се ти да уредиш въпроса на сираците и вдовиците. Ние трябва да уредим. Така. Пример. И този отец Иван, свещеник, той е направил за такива неща. А Триков искаше да се направи нещо подобно. Да има такъв, кажи го, не? Приют. Да. За такива деца, самоти, изоставени, да се направи приют. Да се направи. Има ли хора, богаташи, които пръскат милиони и милиарди? Има. Господи, накарай ги. Не мога да ги накара, Господ. Господ няма да ги накара. Те трябва да си бръкнат джобовете, да дадат тия пари, да се направят приюта. Разберете ме, не дайте занимават църквата с политика. Да направят такива закони, да направят инакви закони. Няма да направят, те си правят закони за себе си. Запомнете го това. Те си направиха затвори за себе си. Затворите трябва да има телевизор, трябва да има мек възглавница, трябва да има всичко като в хотел. Защото знаят, че един ден крали, може да се озоват там на меко. Нема да го направят, бе, разберете ме. Чухте ли какво ви каза тук, преди да си отиде покойния брат Димитър Количев? Невярващият човек е какъв? Помните ли? Кажете ми. Лъжец. Лъжлив! Невярващият човек сложи на лъжата. Вярващия се притеснява, невярващия служи на лъжата. Нарочно ви дадох думата и вие веднага почнахте, каже им там да направят такива закони. Нема да направят такива закони. Ще направят закони да ни мачкат, да мачкат народа. Ще стане това, което писанието казва. Всички, които желаят да живеят благочестиво, ще бъдат гонени, а не благославени. Нема да ни ръкопляскат, нема да каже президента. Браво на Панчо, той се моли. Браво на брат Христо и той се моли. Нема да ви каже. Нема да ви каже, моля ви се. Разберете ме, без да се усетите, без да за това, добре, слава на Бога. Но, сега да ви кажа нещо, което аз съм сънувал и съм го казвал, но вие не искате да го чуете. Сънувах сън, че се намирам в въздуха в небето. И то Народното събрание, близо до Александър Невски, има отвор и земната кора е срезана. Е срезана. Нали? Ако това е отгоре, нали, площада, вижда се тук един отвор срезан и тук земята е така и долу е огнено езеро. И слиза един народен представител, върви към Александър Невски да се покае, пада в дупката и бом, долу в огненото езеро. Излиза друг, върви, хоп, долу в огненото езеро. И се чува глас от небето. Падането на падналите. Вие разсъждавайте. Падането на падналите. И вие сега искате тия хора да ви направят такива закони, такова благочестие, такова благодействие, но няма да го направят, бе, хора. Няма да стане. Знаете ли кога ще стане? То некъде Панчо каза. Когато патриарха е президент. А когато... Когато... Това са човешки мечти, ние го знаем. Да, няма да стане това. Няма да стане. Вие не разбирате ли, че духа на Антихриста напредва и завладява цялата Вселена? Повсеместно отстъпление по църквите. Ето, вие виждате, жените, пастирки. Хората питат, може ли да бъдат пастирки? Не може да бъдат пастирки. Не може. Защо? Извинайте, защото ви казвам. Защото от 7 дни в месеца жената е нечиста. Тя не трябва да се касва тук на Амона през тези 7 дни. А тя се касва и проповядва. И знаете ли какво става? Цялото събрание е нечисто. Цялото събрание не е чисто. И ме ме пита, питах, вика пастирката, когато съм неразположена, може ли да хода на църква? Е, как да не може?
И аз проповядвам, вика, когато съм на вона, ти па не може да ходиш на църква. Когато така жена седне в църквата и след това друг седне на нейното место, той друг става нечист. А, това е Стария Завет. Нема Стария Завет. Ей, казвам ви, ще ни изтреби Господ от тая нечистота. Ще ни изтреби Господ. Разберете ми. Ако беше така, Бог ще се заземе. Шест жени, шест мъже и ще ги направи. Апостолки и апостоли. Той се ма 12 мъже. Щеше да вземе един Мойсей и една Мойсейка. Ма не стана така, нали? Не става така. Или един Арон. И вместо Арон, жена да му бъде. Не може. Трябва да се изпълнява Словото Божие. Жените си имат своето място в църквата. Те са много чувствителни. Те са добри благовестителки. Знаете, нали, за тия жени, които са записани като светици, като Мария Магдалена, като ето една лъжа, която се е проповядала по църкви. Мария Магдалена била проститутка. Никъде не пише Библията, че Мария Магдалена била. Ама тя не е била добре. Ама колкото е добре, бе, тия там в психиатрата момичета, които не са добре, проститутки ли са? Ма как можеш да го говориш ти, бе, пастиро? Нема, това са лъжи, измислици, лъжи против света Мария Магдалина. Света равно апостол. Бог е употребял и тя била като апостол. Работила е между прокажени. Дали има предание. И за това ви казвам, не може, ама еди къде си може, ама в Бургас може, ама в Варна може да може, но това е отстъпление. Отстъпление. И затова жените да бъдат на почет, на уважение. Кои жени? Святите жени. Извинявайте, ама аз не мога да си представя Дева Мария, гримирана, ускубана, нарисувана с големи, но те си правят жените. Как такива? Силикон, силикон на устите, на дути. Това може ли си го представите, Дева Мария? А не може да си го представим и това. Разберете, не може. Ние ще бъдем толерантни. Не може да бъдем толерантни. Да. Няма да бъдем толерантни с греха. Мръсна дума. С греха, не. Но с покаялите се грешници, да. С покаялите грешници, заповядай, ела, влез. И аз бе грешен като теб, и ти, ела, и влез, и не се бой. В църквата. И затова ви моля, моля ви и двамата, спрете с политиката. Политиката я оставете там, вънка на улица. Народното събрание там. Гледайте си телевизия, имайте си привържени, то ти е приятен, он ти е неприятен, обаче не знаеш истината. Понеже не знаем истината, без да искаме ставаме разпространители на клевета и лъжа. И казвам, Бойко Борисов еди къв, он е пък, нали, Раде еди къв, а такъв ли е? Ти сигурен ли си? Ти видели го? Не съм. Е, какво правиш? И какво говорим? Какво говорим? И затова не се занимавайте с тия работа. Моля ви се. Не се занимавайте, защото карвате света в църквата вътре. Затова ще гласуваме за Олежа. Гласувайте за който искате. За който и да гласувате. Нали обаждат ми се по телефона. Брат Петър, аз гласувах за по-малкото зло. А за кого гласува за еди кой си? За злото. Знаеш ли това човека? За злото. Познаваш ли? Абе не го познава. Е дали е по-малкото или е по-големо? Оде да знам. Моля ви се, молете се, Господи, опази България от катастрофални земетресения, от катастрофални наводнения. Опази България от COVID-19, 20, 21, 22, защото аз ви казвам, че идва мор над България. Идва мор, запомнете го. И кой ще оцеле? Който се пази от греха. Не тоя, не оня, не тая инжекция, не оная инжекция. А който се пази от греха, той ще оцеле. Той ще оцеле. Пазете се от греха. Отричайте, отсичайте греха. Идват съвлазни. Отсичайте греха. И затова запомнете го това, той е сън.
Така ми е запечатен. Излиза от задната врата на Народното събрание и ходи, ходи, топ, в огненото езеро. Ходи, ходи, хоп, топ, в това. Защо? Защото е влезнал там и поддържа кого? Поддържа лъжата. Поддържа. Ако някой говори истината, Господ ще го възнагради. Ама кой смее да говори истината? Веднага ще го извикате, ще го настъпат там от партията и ще казват, къде си тръгнал? Къде си тръгнал? Нарушаваш устав. Нарушаваш и устав. Това се отнася и за църквите. Сестра Мария Вирчева се моли. Господи, благодаря ти, Господи, че си ни дал знание, че си ни отворил очите, духовните очи, за да не бъдем слепи и да не се молиме на слепите идоли, като православните и католиците. И изведнъж чува властен глас, който ви казва, вие сте идолопоклонници. Господи, ма ние не имаме идоли, ние не имаме статуи, ние не имаме икони, ние не имаме кръстове, ние не имаме. Вашите устави на вашите църкви и вашите доктрини, с които изопачихте словото ми, са вашите идоли. Това ми го казва Мария Вирчева, Мара Вирчева на време. И ме пита, какво иска да каже Святия Дух? Святия Дух казва това, което е казал месец. Святия Дух ми казва, че вашите доктрини, вашата доктрина, че Мария Египетска е блудница, вие кой ми каза, че е блудница? Словото Божие пише там. Там на кръста стояха жени, които беха му прислужвали на Исус и гледаха отдалеч. И между тях бяха Дева Мария, майка му Мария, Мария Клеопова, Йоанна и Мария, майката на Яков и Йосиф. Това Слово Божие ли е? Предание ли е? Нема предание. Никакво предание. А евангелските църкви са приели, че тя ги е родила. Кой им разреши да го приема? Кой им разреши да го приема, че тя ги е родила? Нема такова нещо. Моля ви се, внимавайте с тия. Ето ги, разнасят. Те са, тя не е най-две. Пазарджик ще ви каже Димчо. Като скочи една същата Пазарджик, тя ги е родила. Тя Мария родила пет дъщери и пет синове. И аз си казвам, жено, ти си еретичка. Димчо ви казвам, млъквай, млъквай бе, ти си еретичка. Не, това е истина. Аз съм завършила библейско училище в Канада и съм дошла от Канада да учи народа в тая ерес. Ерес! Отстъпление. Отстъпление. Това е състоянието на църквата. Това започва от политиката. Да се молим за пенсиите. Какво за пенсии? Работата тръгна от това, че ти вместо Мария Магдалина каза Мария Египетска. А Мария Египетска, тя е бивша блудница, това го знаем. Но тя така се разпали и не знам кой дух я водеше просто. О, тя говореше за Мария Магдалена, защото каза седем бяса изгоре. Какви бяса? Ама тръгна от Мария Египетска. Какви бяса, защото хората казват сексуални бесове били изгоре. Къде пишете се сексуални? Никъде. Аз ви казвам, аз съм свидетел на жени, които са били обладани от бесове и са били развързани. И след това се оказало, че са девици, когато са се ожени. Девици на 40 години. А тя ще ми говори, тя е била блудница. Къде пише, че е блудница? Его на 50-та църква, ето ще ти кажа. И аз там не хода вече. Мария Египетска е била блудница. Къде пише, че е блудница? Откъде ги измисля? Магдалена. Магдалена, не, Мария Египетска е била. Мария Магдалена била блудница и тя първа, въпреки че е блудница, първа посрещнала Исус. Чака бе, Мария Магдалена къде е била блудница? Ама не, ние вярваме. Ама нема да вярвате, има Божие Слово. За това говорим. Ето го Божието Слово.
за братята на Исус също. Защо се получава така? Защото тази жена е слушала такива проповедници. Слушала, нито братят му вярваха, нито братът му, Яков не е вярвал. И го слушам сега, ето тоя Димчо, отиваме в Калинка, вади той една книжка там, вади. Какъв беше Макдоналд някакъв? Джош Макдоналд. Много известен, до 50-та. Джош Макдоналд. Яков, апостол Яков, не е вярвал на брат си Исус, че е Месия. Не е вярвал на брат си Исус, че е Месия. И за това продължава. И викам, сестро, изгори го това. Яков не е брат на Исус. Ама нито братата му вярваха, нито брата му вярваха, ама то става за родови братя. В Израел няма братовчени. Да. В Русия има ли братовчени? Ти... Има ли братовчени в Русия? Двоюродни брат. Ама брат. Да. Двоюродни брат. Да. И те не казват, чули ли сте Руснак да казват, той ми е двоюродни брат. А каза, той ми е брат. Той ми е братушка, брат. И затова така и при евреите. И колко пъти говорим по този въпрос. Нали? Авраам каза на Лот, ние с теб се брати. Брата ли са? Брата ли са? Лот е мое племени. На брат му син. Саул излезна на война със своите 3000 братя. Една жена ли ги роди тия 3000? С твоите 3000 брата. Има неща, които... И понеже, ето това го говори сега, това, точно това е урок. Неучени, неотвърдени, не знаят какво говорят и какво проповядват. Проповядват, ето тия лъжи. По църквите ги проповядват. И се заквасват хората и почват да ги повтарят и ходят и проповядват. И какво ще стане с тия хора? Ще бъдат осъдени като лъжи учители. Защото говорят лъжи, бе, четат майката на Исус. 5 дъщери и 5 синове била родила. Ти видели, знаеш ли откъде? Еми, установено е. Къде е установено? Всичко това е отстъпление. Последно време идва този дух на отстъпление. Или ще се занимаваме с политика, или се занимаваме с лъжливи откровения и лъжливи учения. Или пък, еми, вижте сега, то едно време е било така, нали, оне ден говорихме по този въпрос, са кърпите. Така е било, нали, аз съм слушал пастирите. Това е ориенталщина, то се отнася за ориента. То се отнася за ориента. И слушам на една конференция, една пастирка от Америка, жена, каза, една лъжа. В Израел само проститутките се покриват главите и това покриване на главите с бела кръпа означава, че те са проститутки. И аз бех в Израел. Имам една снимка от пазара в Израел, там в Битлеем. Маса жени, стари, млади, с забратки. И тези жени проститутки ли? Това е лъжа. И се бащолеви по конференциите, научат ги тия лъжи и тръгват и ги разнасят по улица. Така си представям аз святите жени. Скромни, с забратки, без киченици, без такива и така нататък. Нали, така са си представили и светиите. Свети Иоанн Златоуст казва, не е само сега. Не е само сега. Аз ви казвам за... Нали, тя е с капела и мисли, че е с шапка и покрита глава. Шапката не е, не е покривал. Не е покривал. По времето на Димитър Тодоров са ми разказвали и той, и Мара Мирчева. Жените на генералите, на министрите, ходеха с големи капели. И като идват в църквата, падаха от църквата и капелите им се търкаляха по коридора. Капели. Това не е покривало. Покривало е скромно да си покриеш глава. Свети Иоанн Златоуст. Жена.
нахал, така пише, гримиран, остригана, постригана като мъж, полуразголен, става в църквата и говори, и гърми и говори. Мъж, младеж, пуснал дълга коса, върти се като жена в църква. Каква им е задачата? Единствената им задача е да унижат детството. Да унижат детството на детството. И така, ето ние сме тело, па ние сме мадак. Това им е задачата. И от кого се водят те? Ами от духа на Антихриста, разбира се. От духа на Антихриста. Сега ще се помолим и за тия нужди. Нека се изправиме. Извинявайте, брате, че ви прекъснах, но Господи, викаме към Теб. Ние Ти благодариме от сърце за Вили Стоянов, която вярваме, че я изцери от рак на панкреаса. Сега тя се храни нормално. При рак на панкреаса е невъзможно човек да се храни. Но тя има разширена вена на десния, на левия крак. И затова ние те молиме първо за защита. Защита от атаките на лукавия, защита от медицината, защита от химиотерапия. Благодарим ти. Благодарим ти за Мария Иванова, която също е изцерена от рак на панкреаса. Господи, ние ти благодариме, че във Франция, че във Брюксел, където отиде на химиотерапия, лекарите са отказали химиотерапия. Лекарите са отказали и тя се върна жива и здрава между нас. Благодарим и ти за Елена от Пловдив, която също е с рак, но рака го няма при последното проверка и тя се обадила на теб, нали? И на брат Христо, че Елена е здрава от Пловдив. Благодарим и ти за Мария от Кокорево, която имаше рак на гениталите и тя също се обажда и твърди, че вече е здрава. Господи, благодарим и ти за Теменушка, но тя е закъсала с някакво заболяване след тая кашлица и сега е в болница и те молим е там да бъдеш при нея и да я защитиш и изцериш. Благодарим и ти за Калинка, за която лекарите казаха. На кого се надяваш? Надявам се на Господ. О, горката, тя се надява на Господ. И костният мозък започна да произвежда червени кръвни телца и да произвежда кръв. Благодарим и ти, Господи, за Калинка. Благодарим и ти за Мирослав. Благодарим и ти за Славка. Те молиме. Молиме те. Притисни я Калинка да вземе всичките тия буклуци и тия книги да ги изхвърли. Да ги изхвърли от колата си, защото те са в нейно притежание. И майки да бъде Славка и Церена. Молим ти за пълно и Церение на брат Мирослав. Благодарим ти за Страбойка, която също е здрава и е добре. Благодарим ти за Кром, за което лекарката му е казала да се готви за работа след раково заболяване на генитали. Благодарим и ти за Димитър, рак на дебелото черво. Благодарим и ти, до сега е на хемодиализа и те молиме, опази бъбреците му. Благодарим и ти за Фиданка, операцията е минала сполучлива, вътрешна херния за пълно и церери. Благодарим и ти за сестра Пенка, която умираше в окръжната болница и изведнъж на другия ден COVID изчезна. Изчезна COVID-а. Благодарим и ти за Полина и за Димитър, че също са изцерени от COVID. Благодарим и ти за Северина. Лекарите искаха да оперират гениталите, но при последната проверка казват, няма нужда от операция. Добре си.
може да имаш и друго дете. Слава на Бога! Благодарим и ти за брат Георги, който получи инсулт с парализа на единия крак и на лявата ръка. Крака е добре, лявата ръка също, но малко има в лявата ръка, зато и царени, и цари го съвършено да си гледа работа. Молим те за брат Георги, и цари го Господи. Слава на Бога, бях гей, но Бог ме освободи. През 4-5 месеца ми идват мисли, искам те да се махнат от мен. Бог да благослови този брат Георги, той вече е освободен. Ще го атакува този демон, но той трябва да му се противи без да се страхува. В името на Исус махай се! В името на Исус! Благодаря на Бога за изцелението на Стоянчо една година от стомах, бъбреци и трансплантация на черен дроб. Докторите го бяха отписали, но Бог показа милост, баба Ана. Благодарим ти за това, детенце Господи, Стоянчо, че ти си го изцелил. Имам проблем с краката, вените и костите. Роси, сестра Роси, Ямбол, пише от Ямбол. Молим ти, Господи, за сестра Роси и цели краката. И цели вените, и цели краката и за работа и вярваща съпруга Явор. Яворе, там си е в църквите и вярвай, че Господ ще ти изпрати вярваща съпруга. Благодаря на Бога за изцелението на моя племетник Николай. Беше с надбъбречен, че надробен. Беше с надробен череп, спукани ребра и увреден цял дроб. Сега е здрав. Русица. Слава на Бога! Във вторник влизам за операция на носа. Подкрепете ме в молитва Боян. Милост за Боян, Господи! Да се молим и за Веска Ювинска, която е на хемодиализа. Господи, цели бъбреците и възстанови здравето на сестра Веска. Моли за Красимир. Бог да го помилва и благослови със семейство и Красимира и Доротея също да я благослови със семейство. Ето има и мъже и жени. Лиляна, Павлина и Соня за здраве сили и за защита на семейството. Александър за работа, защита на семейството. Христо за здраве, Христина. Петър Челуков за Чакъров за изцеление, Петка за пълно възстановяване, брат Веско, бащата и майката за пълно изцеление. Амин. Милост за Евдокия. Изцерия Господи и стопи бучката в гърдата, в лявата и гърда. Стопи бучката и да изчезне от лявата и гърда. Милост за Виолета, снахата на сестра Теодора. Бог да я доведе до покаяние и я приведе към спасение. Слава на Бога! Милост за тая жена, Господи! Да се молиме за Тодор, който има възпаление на опериран глезан на крака и освобождени царение от нечисти мисли. Милост за Мартин! Изцеление, нова работа, задумяване, освобождаване от родови проклятия. Амин! Нова работа за Мария Георгиева. За покаяние на Катя, Игор, Венцислав, Красимира, Антон, Ян. Изцеление на гръбначния стъл на Стиван Бенун. Нов дом за Ана и Александър. Успешно вземане на изпитите на Александър и на Ана. Амин. Стараме, тук е поправено. Поздрав по добрите брати и сестри. Моля ви, молете се за сина ми Тодор, който има възпаление на
операция. Влезен, оперирам, влезен на крака. И за мен, мене сигурно, и за мен, за мен. За освобождение и целение от нечисти сили и болести. Красимира, Бог да благослови всички. Красимира, нали? Красимира, да. Тук си писала мен, но то е мене сигурно. Господи, сега те молиме, души святи, слез между нас. Амин. Дойди със твоята сила. И разпръсни всички лъжливи учения от църквите в България. Моля те да се посрамят всички лъжи учители по всички църкви и деноминации в България, които говорят лъжи, които изопачават писанията, които в своите устави и доктрини изопачават Божието Слово и думите на Исус. Моля те да ги разкриваш и изобличаваш. Моля те, смили се над болните, страдащи люде. Моля те, спаси църквата си. Господи, църквата ти е една. Ти си православната, католическа, евангелски църкви, ти си навсякъде. На всяко място, ти си всеки дом. Където и двама и трима са събрани в твоето име. И ние те молим, ти си в Дупница, и ние те молим за брат Станко, сестра Валя и за братята. От Дупница, Господи, благослови ги, помилвай ги, събери ги. Сигурно и там тоя дух на Антихриста вилне и се опитва да настройва християните едни срещу други. И ние те молим и тези хора да се свестят, да се опомнят. Едни имат едни дарби, други имат други дарби, едни са учители, други са наставници, трети са молители, четвърти имат пророчески дарби, зрителни дарби, но всичко това е тяло Христово. Да не се отричаме едни и други, да не се отпъляме едни и други, но те молиме. Дай ни духовна сила и да не се церемониме с хора, които проповядват лъжи по църквите. Хора, които избачават писанията. Да не се церемоним. Моля те, Господи, молиме ти сега да минеш от сърце на сърце, от глава на глава. Амин. Изпълни ни със силата си, Душе Святи, от тебето на главите ни, до пръстите на ръцете и краката ни, до петите ни и цари всяка болест и всяка рома. И като се съединяваме с Божия Дух, и тялото на Господ Исус Христос, църквата, Амин. В името на нашия Небесен Отец, в името на нашия Господ и Спасител Исус Христос, в името на живия, животворя, Святи Дух, заповядваме на всички болести, зли, нечисти, магиоснически духове. Напуснете телата ни, Амин. Напуснете душите ни, Амин. Напуснете духовете ни, Амин. Напуснете домовете ни, Амин. Върнете се на главите на магиосниците, Амин. И предайте телата им на омаломощаване, за да се спасат душите. Амин. В името на Исус. Амин. Господи, благодариме ти, молиме те за брат Димчо. Мир дай в душата му, Амин. И царей на тялото и на духа му. Амин. Господи, намира се в едно гнездо в работата от антихристи, които негодуват само като чуят думата Бог и се вбесяват. Ние те молиме да го защитиш и да го опазиш. Молим и ти за тази сестра, която във влака е казала една дума, той вярващи и са наскочили глупости, глупости. Какво да очакваме от невярващите? Молим и ти за брат Христо, молим и ти за брат Панчо, укрепи здравето и силите ми и ги опази от политически дух. Да не се занимава с политика, защото тая политика е мръсна работа. Политиката е мръсна работа, политиците сами го признават. И има такава пословица, ако не се лъжа, френска. Политиката е проститутка и се отдава на най-покварените. Колко един човек е по-покварен, толкова по-лесно му върви политиката, защото той ще лъже и ще успява. Молиме те, Господи, да запазиш църквата си. Амин.
ние верни Твои чада, които на Тебе уповават, които на Словото Божие уповават, които търсят истината, които не се съгласяват с лъжата. Моля Те да благословиш и опазиш всички пастири и проповедници, които верно проповядват Словото на истината и които се стараят да опазят църквите си в чистотата и пълнотата на Христовото Евангелие. Амин. Слава да бъде на името Ти, а сега Те молим. Изцерявай и премахвай главоболия. Изцерявай очи. Изцерявай уши. Изцерявай гърла. Изцерявай трахеи. Изцерявай панкреаси. Изцерявай стомаси, черва, жлъчки. Кали дробове, черни дробове. Изцерявай стави, кости, брешнари, дискове. Изцерявай жили. Изцерявай кожи, изцерявай мускули, слава да бъде на името Ти, изцерявай генитали, алилуя, слава да бъде на името Ти, Господи, благодариме Ти, славиме Те, величаваме Те, Свята Тройце, сега желаваме всички да Ти се помолим, Отче Святи, и правени с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим, и като се молиме да казваме, Отче наш, Който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог, Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати в друг свято и дете в мъде и стана човек и вероятна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Дух Святого, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, кому да се поклоним и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, седеста и апостолска църква изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, издигам тази дреха, която символизира трелото на Георги Делек, 31 годишен, с повишени левкосити в кръвта. Лекарите не знаят откъде идва проблема и затова ние те молиме да им помогнеш да открият проблема или пък проблема да изчезне. Ти да ги изцериш, молиме те и тази дръжка освети, която бъдат поставени върху телата им, да се разпръснат всички болести, зли и нечисти духове,
да се възвелича Господ на силите и да се прослави Неговото име. Амин. Имате думата, айде, брат Христо, и това чудо прави. Ако имате видели... Каквото виждат, каквото чуят, това казват. Точно. Страх види, за защита. Дойде благодат. След това ти се моли след нея за всички тия ракови болни. Да... Има 11 ракови болни за защита. За защита. И си спомних, че на Булевард 2018-2019 година и 18 ми се казваше така, там имаше 10 души. Молете се за защита на изцелени. Тогава го казах. И сега чак Господ ти го каза да за защита, обаче пише така, не само от греха, и света. Не само от света, а от химиотерапията, а от операциите. Защото един полицай от Враца, той де на Молина Ривада, умираше рак на белия дроб. Такова помазане той не може на след ден да влезе. И аз признах колата и се молихме вътре. Такова помазане имаше в колата. И аз му казвам, Георги ли се казваше, викам Георги и Церенци, отивайте на работа. И той отива на работа. Но след няколко месеци му викат в раковата болница. И му казвам, 2000 лева да ти направим операция. И той взима назаем пари, влиза в раковата болница и там умира. Какво да кажем за този случай? Не верим. Какво да кажем? Господ да опази тези черени хора. Защото тия 9 души, те бяха 11, в 18-19 година, те не идват при нас. Но аз знам, че те са добре. И по-добре никой да не знае за те. Защото има врагове. Има врагове, които искат да взимат пари от нещастието на хората. И те виждат, че този човек е изцелен. Вижда тая Мария, че се връща от Франция и лекарите казват, никаква химиотерапия, бе. Но ти си здрава, бе, каква е химиотерапия? И тя е здрава, нали? Видехте? Здрава. Също и с Виолета Стоянова. Панкра, лекарите казват, не е възможно. Това е ремисия. След една-две години тя ще умре. Ма няма да умре. Ще умре, ако ви послушава. Ако ви послушава, ще умре. И затова, за защита на изцелени. От кого? И от докторите, от медицина. Милиарди, трилиони долари се печалят от химиотерапия. Така че те няма да се откажат. И ние сме свидетели с Димчо, Митра. Професорите се чудят къде е изчезнат туморът в глава. И сега ще има във Варна конгрес на онколозите и ще те представим да видят и те, че стават и чудеса. Туморът е изчезнат. Но за всеки случай да ти направим една химиотерапия. Сложих я на химиотерапията и тя умре на химиотерапия. Ето това са фактите. Евга. Ти си забрал за Евга. Евга. Евза доде дома и Рита и умира. И казва, трябва да ми правят операция на дебелото черво. Помолихме се, оне аз веде тайко. Тя стана и вика, Бог ти ще. Отиваме ние след колко време беше. Тя къде беше от Брезни. От Брезник, да. Какво стана, бе? Ами вика, докторите казаха, че трябва да направим операция. Ама боли ли те нещо? Нищо не ме боли. Нищо не ме боли. Оти да направих операция и тя умре. Ето. Какво да кажем? Лото горелица. Умираше. Била се на гнездо на топката. Умира. Повръща. Рак с разсейки по вътрешни теории. Молихме се и след няколко дни беше през зимата, тя тръгва по гората да си бере дърва и си пали печката и хората там по... Кое село беше там? Горелица. Да, да викат, дошъл един знахар, някакви билки, да и тяло дървя. Свалиха я в окръжната болница, на другия ден тя умре. Е, какво да кажем и за тия хора? Какво да кажем?
Затова ви казвам, сами решавайте, сами решавайте. Добре си, ядеш, пиеш, ходиш по малка и голема нужда, извинайте, че го казвам, нищо не те боли, тичаш. За какво ти е операция? За какво ти е тази операция? За какво ти е тази химиотерапия? Ама имал си в тебе ракови клетки. Ето аз ви казвам, че аз имам ракови клетки. Аз не само аз. Всички имате ракови клетки. Не се заблуждайте. А има моласи в Атон. Имат по 2-3 вида рак и живеят там по 90 години. И не отидат на химиотерапия, не отидат да ги режат и да ги кастят. Е, когато трябва нещо да се направи, ема ми нещо против. Но това е положението. Давай до там, брат. Крум. Крум. Една вятър на мен, се такива в България няма. Там ще отива Оланда. Оланда. Сестра Роси, вени кости. Индианците там по Америка, техните колиби са едни такива остовърхи. Вижте едно такова остовърха колиба, индианска, така ми се внушава. Има друго учение. Евдокия с булчката. Не разбрах какво е дървото, но едно птиче, приличащо на връбче и синигерче, каснало на едно зелено клонче. Не мога, може ли като ти мъжките връбчета са мога? Птичето яде плодовете. И аз ви казах, некакви птици са се наводили на тело направили за гнезда на моите вишни и са изяли вишните, а са останали само черупките на вишни. Една вишна не са остави. И при мен е така. Господа ги побил, аз ми се радвам. Направили за гнезда. Фър, фър, фър. Красимира. Да. Ти знаеш кое е коса, нали? Красимира, за тази Красимира от Дуплица. Не знам, за Красимира. Една коса беше така и се свали долу на земята. Ще има помилване. Ще има помилване. Дупница, като се молеше за цялото Дуплица, виждам една кола с отворен капак и двигател работеш. Виждам се също с жиглото отворен капак и двигател работи. Двигател работи, сърцето е добре. От Дупница, за който се молихме. Обаче другата, какво беше болен, Тодор ли беше? Глезен има възпаление. Глезен? Да, глезен, надолу на кръка. Е, ще се оправи. Ще се оправи. Не бойте. Като говореше там за политиката, че е мръсна работа, и аз чувам допълнение за мръсни хора. За мръсни хора. И първо Тимотея 2:1-3. И когато... Не помните преди изборите какво ви казвате? Какъвто е народа ви, такова ще бъде и правителство. Нечестив народ, нечестиво правителство. Свят народ, свято правителство. Забравяйте. Не зависи от един човек, не зависи от мен, нито от вас, Христо, нито от вас. Зависи от този народ. Ако този народ се покае, Бог ще го даде свято правителство. Ако върши безобразие, няма да има свято правителство. Ще има правителство, защото в крайна сметка, нали, аз съм свидетел на това, което стана в Чили. Аз бех в Чили. И знаете ли за кого гласуваха чилийци? За един футболист. Същата работа като в България. За някакъв футболист, там ми казаха тия чилийци, той век е известен тук, както Гунди беше известен в България. Както беше Аспарухов, така век и това. Тук и народът гласува за футболиста. И какво стана тогава върху тия? Хаос. И какво стана с хаоса? Диктатура. Това е, аз ви казвам. След хаоса в България ще дойде диктатура. Та хитлеристка ли ще е? Та комунистическа ли ще е? Но след хаоса идва диктатура. Няма друго, разберете ми. Допуснат ли да стане хаос в България, следва диктатура. Това е истина. Това го прави Господ, не го правя аз. Аз не ги правя диктатурите, но Господ нарежда. Като види един народ, че се разхайди,
Брат имал един такъв диктатор и му каза, сега ще оправя. Ще влезеш във Бресни. Така беше и с Израел, така ще бъде и с България. Ние искаме миличките ни, нашите управници, нали, да ни повишат пенсиите, нали, да ни повишат заплатите, а ние да философстваме. За висока заплата се трябва и висока работа. Аз ви казвам, отиде мой колега в Германия, в Петре. Нема почивка. 10 часа има 15 минути почивка. Подпрел съм се, произвеждат такива електрически табло. Какво? Проблем ли има? Не, няма проблем. Това що не работи. Това е положение. Братя, Бог да бъде с вас. Много поздрави от Дупница, да сте живи и здрави. За Тодор и за Красимира. Ще продължим да разбирам. А, и за Веска. Да, добре. Ето ги тук ги има, аз ги прибрам. Така, продължавам. Аз свършвам. Всъщност, като пошава се моли за нашето изцеление, на всяка дума изцеление ме обливаше благодат. Викам, какво става? Вярвайте, който приема изцеление... Аз ако си кажа, не мога, ама си мисля, аз го кажа, няма, брат Петър го казва и чувам, това му е работата. Това му е работата, да моля за изцеление. Да. Друг. А, паз. Тони, тук ли е? Няма го. Абе, ти ми каза нещо, че има проблем, после да ми кажеш да се молим, какво да се молим, нали? Остари малко. Така, когато се молихме за теменушка, значи виждам Исус Христос като изполин, огромен, до тавана, голям. Завеска, която е с хемодиализа, виждам един стар автомобил от началото на 20 век, отпред има манивела. И манивелата е готова да се задвижи, за да стартира двигателят. Така, хемодиализата е старо лечение, има други лечения и те са мирния договор. Веска да приеме мирния договор и да се освободи от хемодиализа, ако иска. За Евдокия, значи виждам как има едни такива лазерни показалки, които показват с една точка. Еми, тая точка показва буцата. Вероятно, ще бъде изцерена. С минимални такива. Да, минимални такива. С минимално въздействие. Въздействие. Така. Имах сутринта едно видение. Знаете, че когато посрещат политиците понякога, особено височаещите крале и други, стрелят 21 оръдия. Е, такива 21 оръдия видях, които изстреляха по един залп. Това е. Бог да ви благослови. Добре, да завършим. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата му на това място. Амин. С църквата му в град София. Амин. И във всички градове, села и паланки на България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи.